Монак Астен. Нова надежда. Глава 1. Любопитна съм кога баща ми и майка ти ще предприемат следващата стъпка. Задавих се с матча латето, което пиех, и неуспешно се опитах да потисна кашлицата. Даун веднага забеляза това и започна да ме тупа по гърба, което изобщо не подобри ситуацията, а ме накара да кашлям още по-силно. Младежът пред нас се обърна, когато видя, че почти се задавям, сбърчи чело и ускори крачка, за да увеличи разстоянието между нас. Какво? Изграчих аз, когато успях да поосвободя дихателните си пътища. Родителите ни, повтори бавно Даун и ми хвърли скептичен поглед, като че ли не беше съвсем сигурна дали въпросът ми беше насериозно или риторичен. Не намираш ли, че между двамата нещата вървят супер? Мама и бащата на Даун бяха двойка от 9 месеца. Въпреки че нещата между тях вървяха добре и двамата бяха много щастливи, не споделях оптимизма на Даун. Не вярвах връзката им да издържи, колкото и мъчителна да беше тази мисъл. Може би Стенли не беше такъв задник, като предишните типове, с които мама е била преди, но нейните истории с мъжете псе свършваха по някое време. Беше само въпрос на време. Не изглеждаш много ентусиазирана, каза монотонно приятелката ми. Погледнах я и се запитах как е възможно след почти 9 месеца да се разбираме толкова добре. На която от нас и тежеше нещо на сърцето, другата веднага го усещаше, беше почти, като че ли сме сестри, които са израснали заедно. Изобщо не изглеждахме като сестри, докато косата на Даун беше кестеново червена, а очите й бяха като на сърна и тъмно кафяви, моята коса беше гарваново черна, а очите ми сини и студени, бях ги наследила от създателя си. Естествено, чудесно е, че двамата са толкова щастливи, отвърнах след кратко колебание. Питах се само кога ли ще свърши. Мама и аз имахме твърде много тайни, които не можехме да споделим дори с Едуардс. Нямаше значение колко много мама обичаше Стенли, а аз харесвах Даун. Значи, татко има твоята благословия? Продължи да настоява тя. Насред пътя към главната сграда на университета спрях. Благословията ми за какво? Даун се обърна към мен, без да спира да върви. Вървеше зад нишком, затъкнала палци в презрамките на раницата си. Е, да продължи както досега. Мисля, че се страхува, че ме пренебрегва. Просто искам да го успокоя колко се радваме за тях. Отърсих се от вцепенението си и се опитах да настигна Даун. Тъкмо когато стигнах до нея, тя се препъна и трябваше да я хвана за ръката, за да не падне. Не бъди като антикупидон, каза тя, когато стъпи здраво на крака и ме побутна леко с рамо. Не съм антикупидон, отвърнах аз. Не бях много натис любовта, а и не го исках. Не и когато цял живот трябваше да гледам какво причиняваше тя на мама. Естествено, радвах се, че беше щастлива с Стенли. Но имаше толкова много неща, които Даун не знаеше за мен, а баща и не знаеше за майка ми, така че не можех да си представя как тази връзка ще се развие в дългосрочен план. Да го кажем по друг начин, каза Даун след известно време. Ти не си голяма романтичка. Не. Попитах иронично и потропах по чашата си с матча лате. С удоволствие ще ти напомня за коментарите ти за книгата ми за нас. С мъка потиснах усмивката си. Даун беше писателка и пишеше любовни романи. Тъй като следвах литература, а и по край работата на мама бях се научила да работя с текстове, Даун ме беше помолила да прочета историите й. За нейно голямо разочарование обръщах внимание повече на пропуските в съдържанието, отколкото на романтиката. Хвърлих и поглед отстрани и забелязах тъга в очите й. Изведнъж се почувствах гузно. Не можеше само защото любовните афери на мама в миналото винаги са ме карали да се безпокоя, сега да си го изкарвам на Даун. Взех се в ръце и се усмихнах. Имаш право. Даун отвърна на усмивката ми. Аз винаги имам право. Глътна от кафето си. Утре с татко ще се видим в скарабирата. Ще му кажа колко много се радваме, че те двамата се разбират толкова добре, за да не се притеснява. Звучи ми като план. Отметнах глава назад и изпих остатъка от латето си на един дъх. След това прибрах чашата си за многократна употреба в страничния джоб на чантата си. Мисля, че аз скоро трябва да си взема такава чаша, каза замислено Даун. Тя погледна към джоба, където бях поставила чашата си, а след това погледна към своята от картон. Поръчах я от един сайт, където можеш сама да си проектираш чашата. Може да си сложиш корицата на някоя твоя книга или нещо подобно. Даун сбърчи нос.
Не мисля, че искам да се разхождам из университета с чаша, на която са изобразени голи тела. О, в кампуса съм виждала къде по-скандални, отвърнах аз и почти незабележимо хвърлих поглед на часовника си. Никога не съм ходила толкова късно в работилницата за писане. Дълбоко в себе си усетих леко пробождане. Шансът ми за тази сряда беше изчезнал. Въпреки, че бях вече там, когато Даун ме попита дали искам да изпием по едно кафе преди курса. По принцип винаги ходех поне 15 минути по-рано, а понякога и повече. Не тичай така, моите крака са по-къси от твоите, изстена Даун, докато изкачвахме стълбите към главната сграда. Изобщо не е вярно. Само с една педя съм по-висока от теб. Освен това не искам да закъснявам. Хвърли поглед на мобилния си телефон. Малко преди 12-те. Сякаш Нолан би имал нещо против, ако сме пристигнали малко по-късно от обикновено. Само защото се разбираме добре, не означава, че трябва да се възползваме от този факт, казах аз и с замах отворих вратата към главната сграда пред Даун. Имаш право. Може би съм малко поразглезена. Вървяхме заедно по коридорите, докато Даун ми разправяше за някакво парти, което Спенсър искал да организира, в същото време се опитвах да преодолея неприятния гъдел, който се засилваше, колкото повече приближавахме към учебната зала. Възможно по-незабележимо прокарах ръка по косата си и се надявах кадриците ми да не са разхвърляни. По принцип хвърлях по някое око в огледалото си, но тогава обикновено Даун не беше около мен, а аз пристигах значително по-рано за занятията. Без колебания тя завъртя дръжката и влезе в стаята. Трима от съкурсниците ни бяха дошли вече и седяха на пода с кръстосани крака и тетрадки в скута си. Задържах за кратко погледа си върху тях, преди да продължа напред. Върху катедрата цареше бъркотия от цветни бележки, химикалки и книги, които пасваха идеално на лицето, което беше отговорно за тази каша. «Здравей, Нолан», каза Даун. Нолан вдигна поглед от книгата, в която преди секунди беше потънал. Между зъбите му стърчеше червена химикалка. За момент гледаше объркано, като че ли беше откъснат от един друг свят и изстрелян в нашия. Погледна първо към Даун, и след това и към мен. Пусна химикалката, хвърли поглед на часовника над главите ни и се облегна на стола си. Успяхте. Усмивката не изчезна от устните му. Точно на време сме, каза Даун. Нолан повдигна едната си вежда. Минута по-късно и щях да те изпратя да ми вземеш геврек. Заплахата му предизвика сдържан смях в залата. Даун и аз също се усмихнахме, въпреки че знаехме много добре, че заплахата му не беше шега. Методите на Нолан за преподаване бяха неконвенционални. Той не гледаше студентите си от високо, а се държеше с тях като с приятели, с които иска да сподели своите най-съкровени мисли. Беше винаги в добро настроение и изпълнен с енергия, а неговите часове не можеха да се сравнят с никой други, които съм имала в този университет. Да започнем от факта, че се назовавахме с малките си имена, да стигнем до креативните наказателни задачи, които ни даваше, когато бяхме забравили домашните си или бяхме закъснели за час, да споменем и часовете, когато седяхме на пода, по масите или вън на тревата по полянките в кампуса при Нолан нищо не беше така, както го очакваш. Това важеше и за темите, които обсъждахме в курса. Колкото и лековат да изглеждаше Нолан, задачите, които ни поставяше, бяха задълбочени, а понякога и болезнени. Много пъти съм се питала дали има някаква причина, че да ни поставя точно тези теми. Нолан ме очароваше. Беше като кръстословица, която непременно исках да реша, а това беше причината, поради която едва дочаквах средите, в които да вляза в това помещение. След като заех място на пода до Даун, погледнах напред, където Нолан изключи химикалката и я постави върху катедрата. Лицето му също беше толкова необикновено, както всичко по него, меко и в същото време ъгловато, с сиви очи и с някаква замечтана усмивка. Тъмнорусите му коси бяха с средна дължина, в повечето случаи я носеше вързана, което при никой друг мъж не намирах за толкова привлекателно. Наред с едва загатнатата му брада, това му придаваше нещо диво, което водеше до завладяващ контраст между нежната му природа и топла усмивка. Прокарах поглед малко по-надолу и трябваше малко да се поизправя, за да видя по-добре щампованата му тениска. Това по принцип винаги беше първото, което правех, когато в сряда идвах на семинарите, но Лан имаше склонност към тениски от всякакъв вид.
Точно в този момент се облегна на стола си и повдигна ръце зад главата си. Материята беше черна и леко опъната на гърдите, на нея беше отпечатана пъстроцветна гирлянда от светлини, под които се виждаше азбуката. За малко да се изхиля. Вкъщи имах почти същата тениска, защото бях очарована от Stranger Things. Прокарах поглед по цялата азбука, докато стигнах до долния край на тениската. Ако катедрата не беше между нас, може би щях да видя малко кожа от корема му. Тъкмо ми мина тази мисъл и сама се стреснах. Вдигнах поглед и се вцепених. Нолан гледаше право в мой изпитащ поглед в очите си. Веднага убийствена червенина заля бузите ми, толкова бързо извъртях глава, че направо вратът ми изпука. Конкретната причина, поради която с нетърпение очаквах и сряда този семинар, беше една от тайните, която не бих споделила нито с Даун, нито с някого други го на тази планета. Глава 2. Тъкмо разопаковах тостера си за сандвичи, когато звънна мобилният ми телефон. Объркано погледнах към дисплея, там просветваше името на мама. Странно. По принцип никога не ми се обаждаше в сряда, защото ходеше на курс по йога, а пък аз имах куп задачи. Вдигнах телефона до ухото си. Здравей, мамо, казах аз и отворих със свободната си ръка тостера. В него приготвях едно ястие, което владеех до съвършенство, сандвич с сирене. За всичко останало ми липсваха потъпия и мотивация. Имаше хора, които имаха невероятен талант за готвене, като например, моята почти сестра Даун. Други пък трябваше да се задоволяват с храната в мензата, полуфабрикати и сандвичи на тостер. Към тях спадах аз. Здравей, мила, каза мама. Как си? Как мина денят ти? Сбърчих чело и затворих капака на тостера. Добре съм. Сряда е любимият ми ден. А при теб? Аз. Прокашля се. Днес получих лоши новини от издателството. Усетих как пулсът ми се ускорява. Уволниха ли те? Слава Богу, не. Но бяха предприети някои съкращения. От днес нататък ще работя по-малко часове през седмицата. Изругах тихо. Мама имаше добра работа в едно специализирано издателство, но имаше месеци, в които парите никак не стигаха. Бяхме изтеглили кредит за следването ми в Уцхил, а къщата, която ни беше завещала баба, беше над 50 годишна и обвързана с текущи разходи по поддръжката. На колко часа си? Попитах и се хванах с едната ръка за плота. Не се притеснявай, ще се справим. Само това исках да ти кажа. И се надявам. Усетих, колко е трудно да продължи. Смятам, че ще е добре, ако се погледаш в Уцхил за някоя почасова работа. Като предпазна мярка. Естествено, че ще го направя, мамо, казах веднага. Настъпи тишина. По някое време се прокашля. Не трябваше да се случва така, мила, промърмори тя. Трябваше напълно да се посветиш на следването си, а не да работиш заради мен. От цяла вечност ти повтарям, че за мен не е проблем да си потърся почасова работа. Опитвах се, колкото е възможно по-нежно, да разговарям с нея, тъй като всичко това явно много и тежеше. Питах се дали не крие още нещо от мен, дали вероятно не беше застрашено изобщо мястото й. Нямам търпение да загърбим всичко това и най-после да се посветим на нашите планове, каза мама и въздъхна. С мъка издадох звук на съгласие и се опитах да се усмихна, въпреки че мама не можеше да ме види. Както и пота, която се стичаше при думите и по врата ми. Откакто се помня, мама искаше да създаде собствена литературна агенция, с мен като партньор. Преди винаги отивах след училище в издателството и седях на бюрото и с часове я наблюдавах как работи. Заедно четяхме ръкописи там и вкъщи, оценявахме ги и ги обработвахме, обсъждахме силните и слабите страни на авторите и техния потенциал. Беше разтълкувала старанието ми като интерес към работата и ми беше осигурила летни стажове в други издателства и агенции. Ковеше план да създаде заедно с мен агенция, след като завърша обучението си, и така да осъществи мечтата на живота си. Съжалявам, скъпа. Знам, че това не беше част от плана ни, продължи мама и ме изтръгна от вцепенението ми. Не се притеснявай. Ще си потърся почасова работа, казах аз, за да я успокоя. Чудесно от твоя страна, благодаря. Тихият глас на мама звучеше пресилено весело. Сбърчих чело. Действително всичко ли е наред, мамо? Попитах аз. Или утре трябва да намина покрай теб? Не, не. Просто не съм малко с всичкия си, днес в офиса беше ад.
Въпреки че това беше стъпка назад, аз продължавам да държа на своето. След завършването ти да отворим наша собствена агенция. Отчаяно търсех тема, която беше по-безобидна от моето професионално бъдеще или от факта, че вероятно скоро парите щяха да свършат. Как е Стенли? Попитах. Стенли, съкровище, Евърли пита как си. Чух Стенли да вика някакъв отговор, при което мама измърмори нещо. Добре. Благодари, че питаш. Той у дома ли е? Тя се поколеба малко. Да. Буца заседна в гърлото ми. Стенли беше най-добрият приятел, който мама някога е имала, но все още не можех да направя нищо за притеснението, което нарастваше в мен. Често ли идва? Попитах тихо. Тя не отговори и мълчанието и направи неприятното усещане в стомаха ми да се удвои. Потърсих отчаяно правилните думи. Внимавай, мамо, казах накрая. Тя въздъхна. Евърли. Притеснявам се за теб. Това чувство се беше загнездило толкова дълбоко в мен, че не можех да си представя живота си без него. Да, Стенли беше мил човек. Сам беше отгледал Дауни и беше отдал топлината и сърцето си, но въпреки всичко, мама трябваше да внимава. Просто трябваше. Не трябва да се притесняваш, каза мама. Правя го обаче, искаше ми се да отвърна, но замълчах. Между нас настъпи тишина, която започна да става неприятна. Търсех какво да кажа, нещо, което да оправи настроението ни и да заличи горчивината от нашето минало, но нищо не ми идваше на ум. Малката синя лампичка на тостера ми ме спаси. Трябва да приключвам, яденето ми е готово. Нещо вкусно ли сготви? Попита мама. В далечината се чу, че Стенли казва нещо. Пулсът ми се ускори. Да. Лъжата лесно се изплъзна от устата ми. Понякога се плаша от себе си колко лесно ми се отдава. Нищо чудно, от месеци не правех нищо друго. Да не забравиш за обяда в събота, добави тя. Отбелязала съм си го в календара. Отлично. Поколеба се за моменти като че ли прочете мислите ми през телефона. Не се притеснявай, моля те. Ще се справим. Винаги се справяме, мамо, отвърнах, въпреки че грижите направо ме връхлитаха. Идваше ми да се метна в автобуса за Портланд, за да бъда до нея. Доскоро, мила. Изпрати ми целувка, на която отвърнах. За момент се загледах в зърнестата повърхност на кухненския ми плод. Откъслеци от спомените ми се бореха в мислите ми. Присвих очи и ги избутах дълбоко в съзнанието си, където беше мястото им. С треперещи пръсти извадих една кола лайт от хладилника и се отпуснах върху дивана в цвят охра, който се намираше в малката ми всекидневна. Отпих глътка от колата си и се загледах в разтопеното сирене на сандвича си. В един миг гладът, който допреди малко ракъсваше стомаха ми, се изпари. Въздъхвайки, сложих чинията си върху импровизираната си масичката, която се състоеше от сложени един върху друг палети. Чувах как думка музиката от съседа ми отдолу. Ханк обичаше хаос музика, аз, напротив. За съжаление, бях безпощадно тормозена от музиката му почти година. Понякога и силната музика не можеше да заглуши стенанията, когато Ханко правяше някого. Стените тук бяха твърде тънки, отколкото ми харесваше. Огледах се. Въпреки че отдавна живея тук, жилището ми изглеждаше недовършено. Бях успяла да сложа само две рамки с семейни снимки на стената, ако не обръщаме внимание на малката дупка, от която падаше мазилка, когато се опитах да забия един пирон. Всъщност, исках да закача още снимки, но твърде много избирах, от месеци търся правилните мотиви. Не бях купила ново покривало за декоративните възглавници на стария фотоайл от баба ми и цяла вечност се каня да купя красиви сакси из цветя. Всичко това би направило стаята ми да изглежда по-уютно и обитаема, но тайно се съмнявах, че малкото декорация ще заличи чувствата, които бушуваха в мен. Може би никога нямаше да се чувствам добре в Уцхил. В мислите си непрекъснато бях при мама. Първоначално си мислех, че ме гони носталгията, после установих, че това непрекъснато изтръпване в корема ми не беше нищо друго, освен страх. А след този телефонен разговор стана почти непоносимо. Всеки път, когато разказвах на мама колко добре се чувствам в Уцхил, беше лъжа. Всеки път, когато се преструвах на безгрижна пред Даун, след това се срамувах. Постепенно всичките тези лъжи започнаха да ме потискат.
В момента в живота ми имаше само един човек, на когото можех да покажа как се чувствам истински, но този човек не се броеше. Взех лаптопа си от импровизираната масичка и го отворих. При това движение разлях малко кола от кенчето и тихо изругах. На бърза ръка се наведох да оближа колата от голия си крак. Слава Богу, че живеех сама. Можех спокойно да си ближа крака, без някой нервен съквартирант да ме гледа косо отстрани. След като лаптопа ми се заради, отворих пощата си. Лек бипкащ звук ми съобщи, че съм получила днешната задача от работилницата по писане. Отворих съобщението, докато отпивах от колата си и внимавах да не я разлея. От Нолан Гейтс Гатесей Вотсхил. Едо, изпратено, сряда, 14 септември в 21.01, до списък избирателен модул работилница по писане, относно домашна работа, скъпи курсисти. Приложено ви изпращам задачата, която трябва да ми върнете до неделя в 20.00 ч. Нолан, П. П. Блейк, ако и този път не ми изпратиш заданието си, ще ти създам профил в Tinder. Говоря сериозно. Бързо изтеглих прикачения файл. Тогава видях, че в пощенската ми кутия има отговор от Блейк. Отворих го веднага. От Блейк Андрюс Бандрев с Маймунско Авоотсхил. Едо, изпратено, сряда, 14 септември в 21.55, до списък избирателен модул работилница по писане, относно, Рей, домашна работа. Спокойно, Нолан, на линия съм. Блейк и Нолан непрекъснато се заяждаха. Блейк често забравяше, когато отговаря, да посочи Нолан като получател, а пращаше съобщенията си до всички от списъка. Преструваше се, че курсът на Нолан е голямо бреме за него, но всъщност му се наслаждаваше. Усмихвайки се, затворих пощата и отворих задачата от приложението. Напишете текст, в който главният герой се чувства не на място или неудобно. Концентрирайте се не само върху вътрешния живот на персонажа, но преди всичко върху неговото обкръжение. Пишете 20 минути. Текстът може да бъде измислен или базиран на истинска история. Колата накара езика ми да изтръпне. Изпих остатъка на един дъх и поставих кенчето до разпадащия се футюйл. Облегнах се назад, кръстосах краката си и поставих лаптопа в скута си. Не мислих дълго. Ситуацията, за която исках да пиша, вече беше оформена в съзнанието ми. Започнах бавно да пиша. Луминесцентните лампи, монтирани над тезгяха, къпеха бара в жълтеникава светлина и караха бутилките по рафтовете отзад да блестят във всички възможни цветове. Разглеждам ги една по една, най-много ми харесва тази, чието съдържание блести в наситено зелено. Питам се дали е вкусно. Идва ми да прескоча тезгяха, да грабна бутилката и да отпия глътка. Сигурно ще е вкусно. Жадна съм. Не съм пила нищо, откакто се върнах от училище. Устата ми е пресъхнала, почти като тогава, когато излапах цяла шепа с пясък. Помещението е пълно с хора на възрастта на баща ми. Не мога да кажа от кога сме тук, но междувременно барът се беше напълнил, а облаците дим бяха толкова гъсти, че почти нищо не се виждаше. Носът ми гори, а очите ми сълзят. Искам да си отида у дома, дори и мама да не е там. Тя беше при баба в болницата и не искаше да отида с нея. Все си мисля, че там би ми харесало повече. Хората тук са много сърдити, дразнят се един друг и стават все по-шумни, колкото повече пият. Татко никога не пие. Той казва, че алкохолът е за слабаци. Въпреки това обича да прекарва времето си с тези хора. Ало, малката, прозвуча дълбок глас до мен. Завъртях се на твърде високия стол и погледнах към мъжа, който ме заговори. Имаше брада, а очите му бяха зачервени. Колкото повече ме гледа, толкова по-неудобно се чувствам. Сама ли си тук? Попита той. Погледнах през рамо към вътрешността на помещението. За съжаление, никъде не виждах татко. Погледнах отново към мъжа на стола до мен и поклатих глава. Искаш ли да извикаш някого, който да те вземе? Попита мъжът и бръкна в джоба на панталона си. Извади един мобилен телефон и го плъзна по тезгяха към мен. Погледнах телефона, а после пак към него. След това грабнах телефона и скочих от стола. Бързо заобиколих бара и се отправих към туалетната. Когато стигнах в коридора, отворих телефона и започнах да набирам номера на мама. Заедно го научихме наизуст за спешни ситуации. Може би няма да ми се разсърди, че я безпокоя. Натискам зелената слушалка и вдигам телефона до ухото си. Сигналът свободно прозвучава веднъж, преди да прозвучи за втори път, някой ми издърпа телефона от ръката.
Стреснах се. Какво, по дяволите, правиш тук? Избоботи глас до мен. Погледнах нагоре към баща си, който се беше изправил срещу мен и държеше телефона на непознатия в ръката си. Канех се да отворя уста и да кажа нещо, но татко запрати телефона на пода. Чух как се разпада на малки парченца, но не смея да извърна поглед от татко. Лицето му е зачервено, очите опасно потъмнели. Познавам го, когато изглежда така. Ръцете му треперят от ярост, присвивам очи, въпреки че знам какво ще се случи. Вдигнах ръце от клавиатурата. С треперещи пръсти посегнах към кока-колата си и установих, че е празна. Картините, които изникнаха в съзнанието ми, докато пишех, изчезнаха едва след няколко минути. Хвърлих поглед към часовника и установих, че съм писала повече от час. Точно за това обичах курса на Нолан и в същото време го мразех. Непрекъснато ме конфронтираше с миналото ми и самата мен. Понякога това ме караше да се отпускам, а друг път ми причиняваше много болка, като днес например. Не исках да си спомням деня, в който едва 10 годишна татко ме завлече в един бар, защото предпочитал да се среща с приятелите си, отколкото да прекара известно време с мен. Не искам да си спомням плесницата, която ми удари, когато се опитах без негово разрешение да се обадя на мама. Станах и оставих лаптопа настрани. Трябваше още веднъж да обработя текста, преди да го изпратя на Нолан, но в момента бях твърде развълнувана. Освен това краката ми бяха изтръпнали и ме болеше гърбът. Вдигнах ръце над главата си и направих няколко упражнения за разтягане, които бях научила от мажоретките. Всичко в мен трепереше, което със сигурност не се дължеше само на текста, но и на телефонния разговор с мама, който не ме оставяше на мира. Добре би ми се отразило да потичам малко около блока, но за съжаление, не ставаше. Бях обещала на мама да не тичам по нощите сама. Може би това беше единственото нещо, което би ме уморило достатъчно, за да мога да заспя. Въздъхвайки, се тръшнах отново на футюйла. Може би ще се разсея, ако разгледам обявите за почасова работа. Първо разгледах дигиталното табло на университета, после борсите за работа, но изборът не беше кой знае какъв. Почти нямаше позиции, а ако имаше такива, те не пасваха с програмата ми и университета или пък оценките за работодателите бяха лоши. Все пак съхраних няколко реклами в предпочитанията към моя браузър. Опитах се да изгледам един документален филм в Netflix за отвличане на деца, но не можах да се концентрирам. Все по-често се улавях, че се връщам към текста и за факта, че стои непреработен върху десктопа ми, въпреки че отдавна трябваше да съм го изпратила на Нолан. Реших, че съм готова да го прегледам отново и започнах да го чета изречение по изречение. Забелязах няколко липсващи запетаи и повторения, трябваше да преработя някои изречения, някои трябваше да напиша отново, защото или не ми звучаха добре, или ми се струваха странни. Няколко пъти преработвах текста, докато останах почти доволна. Сега следваше частта, на която всяка седмица се радвах най-много. Отворих имейла си и кликнах на писмото на Нолан за отговор. От Everly Pen Pen Маймунско Аво от Схил. Едо, изпратено. Четвъртък, 15 септември в 00:31, до Нолан Гейтс Гатес Маймунско Аво от Схил. Едо, относно, Рей, домашна работа. Здравей, Нолан. Приложено ти изпращам отговора на задачата. Всичко най-хубаво. Everly, курсорът витаеше около надписа изпрати. Поех дълбоко въздух и изпратих съобщението. След това се изправих и отидох в банята, където изтрих грима си и скочих под душа. Преди няколко години не можех по това време на деня да си измия косата, беше твърде дълга. След завършване на гимназията се подстригах късо и още ходя така. Не исках нищо да ми напомня за човека, който бях тогава. Водата беше благодат за кожата ми. Имах чувството, че може да отмие всички лъжи и фасади, които трябваше да поддържам през деня. След полунощ можех накрая да бъда това, което искам да бъда. Нямаше нужда да играя сценки пред никого. Когато се върнах във всекидневната, усетих басите от музиката на Ханг под краката си. Бях си облякла пижамата, а отгоре бях наметнала халата, който бяхме купили през последната коледна ваканция заедно с мама. Беше черен и толкова мек, че имах чувството, че съм обвита в пух. Беше ми хубаво и топло, когато взех лаптопа от масата и отидох с него в спалнята. Настаних се удобно в леглото и се помъчих да потисна неприятното гъделичкане в стомаха си, когато наново го отворих. Чу се леко бипкане,
че имам ново съобщение. Веднага го отворих. От Нолан Гейтс Гатесес Вотс Хил. Едо, изпратено, четвъртък, 15 септември в 00:53, до Еверли Пенепен 3 Вотс Хил. Едо, относно, Рей, домашна работа, Еверли. Едно. Твърде късно е да отговаряш на имейли. Въпреки това благодаря, че толкова бързо си се справила с задачата. 2. Написала си текста с много чувство. Прекланям се пред таланта ти. 3. Идва ми направо да ти предложа чаша горещ шоколад. Още не мога да свикна с чувството, което ме обземаше, щом видях изписано името на Нолан на лаптопа си, въпреки че си пишем вече повече от 9 месеца. Отначало си говорехме само за семинарите и писането, докато Даун не ни попита дали не искаме да прочетем предварително романа й. От този момент нататък започнахме да обсъждаме с часове героите, сюжета и чувствата в за нас, понякога прекарвахме по цели нощи в скайп, докато разговорите не станаха всеобхватни и бъбрехме за какво ли не. Не си позволявах да мисля често за усещането за изтръпване, което ме обземаше всеки път, когато получавах имейл от него, но се наслаждавах на момента, когато светът навън спеше, а само аз и той бяхме будни. Кликнах на малката стрелкичка за отговор. От Еверли Пенепен Маймунско Авоотс Хил. Едо, изпратено, четвъртък, 15 септември в 00:59, до Нолан Гейтс Гатес Маймунско Авоотс Хил. Едо, относно, Рей, домашна работата, едно. Ти прочета имейла и дори ми отговори. 2. По-скоро аз би трябвало да се преклоня пред теб. Преди да започна да посещавам работилницата за писане, изобщо не можех да пиша така, както сега. 3. Нямам възражения срещу горещия шоколад. Без да се двумя, изпратих съобщението. Посред нощ бях доста по-склонна на рискове, отколкото през деня. Бях разбрала, че Нолан отговаря много по-бързо, колкото и по-късно. Както и сега. От Нолан Гейтс Гатес Маймунско Авоотс Хил. Едо, изпратено, четвъртък, 15 септември в 01:01, до Еверли Пенепев Маймунско Авоотс Хил. Едо, относно, Рей, домашна работа, 01:01 часа, пожелай си нещо. 2. Да се поклоним тогава взаимно, като при дуел с шпаги. 3. Следващата седмица ще ти донеса, ако не забравя. Ако все още искаш да разговаряме върху текста ти, ушите ми са отворени. Засмях се, когато прочетох втората точка. През последните няколко месеца провеждахме безброй подобни разговори, всеки един по-странен от другия. Хареса ми странното чувство за хумор на Нолан, което бях опознала наистина само по време на нашите нощни разговори. Освен това той беше не само добър слушател, но и изключително съпричастен човек. Изглежда, винаги усеща, когато някой не се чувства добре и правеше всичко възможно по силите си, за да накара другия да се почувства по-добре, независимо от това дали бюрото му беше затрупано с други задачи. Обърнах се, за да наглася възглавницата зад гърба си. След това поставих отново пръсти върху клавиатурата. Думите ми идваха като от само себе си. От Еверли Пенепен Маймунско Авоотс Хил. Едо, изпратено, четвъртък, 15 септември в 01:11, до Нолан Гейтс Гатес Маймунско Атривоотс Хил. Едо, относно, Рей, домашна работата, 1. Аз си пожелах нещо, а ти? 2. Ха-ха. 3. Какво трябва да ти донеса аз, за да ти се реванширам? Съвсем съзнателно игнорирах последното му изречение. Въпреки че споделях доста неща с него, никога не трябваше да разбере, че текстовете ми са базирани на реални преживявания. За следващия отговор му беше необходимо повече време, отколкото на предходните. За да се разсея, отворих страницата на Urban Outfitters и започнах да разглеждам новите дрехи. Когато чух последващото бипкане, количката ми за пазаруване беше толкова пълна, че сумата беше почти нелепо висока. Замислих се за мама и за факта, че отутре трябва да си търся по-интензивно по часова работа, и бързо затворих браузера. След това отворих имейла. От Нолан Гейтс Гатес Маймунско Авоотс Хил. Едо, изпратено, четвъртък, 15 септември в 01:37, до Еверли Пенепен Маймунско Авоотс Хил. Едо, относно, Рей, домашна работа, 1. Обикновено желанията ми не се изпълняват, затова нищо не си пожелах този път. 3. Кафе, черно.
Колкото по-силно и горчиво, толкова по-добре. Ако понякога съм настроен на приключенска вълна, тогава може и малко мляко. Утре днес трябва да ставам в 5 часа и ще трябва да си лягам. Въпреки че виртуалното общуване ми беше както винаги много приятно. Въздъхнах. Не исках разговорът ни да свършва, въпреки че знаех, че нормалните хора се нуждаят от сън. Искаше ми се да го бъзна какво има предвид с първа точка. Знаех го много добре по себе си. Нагласих се да изпратя последния си имейл. От Everly Penepen Маймунско Авоотс Хил. Едо, изпратено, четвъртък, 15 септември в 01:39, до Нолан Гейтс Гатес Маймунско Авоотс Хил. Едо, относно, рей, домашна работата. Понякога желанията се изпълняват. Лека нощ, Нолан. Задържах дъха си и се надявах да получа още някое съобщение. Беше като наркотик. Може и да се опитам да заспя, ако ми пише още веднъж. В противен случай бих могла да се откажа и да стана отново. От Нолан Гейтс Гатес Авоотс Хил. Едо, изпратено, четвъртък, 15 септември в 01:41, до Everly Penepen Авоотс Хил. Едо, относно, рей, домашна работа, спокоен сън, Everly. Гледах буквите, докато се размазаха. Цялото ми тяло тръпнеше и се помъчих с всички сили да отклоня мисълта какво по принцип означава това. Намалих яркостта на екрана, оставих го обаче отворен, докато събличах хавлията и се вмъквах под завивката. Загледах се в тавана и се вкопчих в последните думи на Нолан, за да прогоня страха от нощта, която нарастваше в мен. Спокоен сън, Everly. Спокоен сън, Everly. Спокоен сън, Everly. Въпреки че се опитах да го предотвратя, тъмнината ме грабна с ногтите си и ме сграбчи, докато едва не ме задуши. Глава 3. Пианистът, който седеше на малката сцена, беше окъпан от ярката светлина на прожекторите. Носеше фрак и изливаше душата си върху лъскавия черен роял. Беше енергична блус мелодия, която ме пронизваше чак до костите. Мисля, че никога не съм виждала някого да свири с толкова страст, казах, опитвайки се да надвикам пианото. Яс. Виж как се мърдат краищата на фрака му. Даун кимна по посока на сцената. Опитах се да отвърна на усмивката й, но не ми се отдаде. Един келнер ни поздрави и ни поведе през ресторанта към нашата маса. Стенли издърпа един стол и го завъртя така, че мама да може да седне. Не ми обягна леката червенина на бузите й. Бързо отместих погледа си и се настаних срещу нея. Аперитив за дамите и господина. Попита келнерът. Не изглеждаше толкова страстен като пианиста, но беше също така добре трениран. По черния му костюм нямаше и прашинка, а косата му беше добре зализана към скалпа му. Някак си очарователно. С удоволствие, каза мама. Даун и аз разменихме погледи. Много е. Шик тук, каза накрая Даун. Беше малко преувеличено. В центъра на тавана висеше помпозен полюлей, който осветяваше помещението с мека светлина. Повечето от гостите носеха официално облекло. Явно тук не се срещаха спонтанно на попитие, а със сигурност от месеци преди това си резервираха места. Повдигнах оформената като лебед салфетка и се запитах как ли са я направили. Дали ще мога да я разваля и после отново да я сгъна по същия начин. Тъкмо се канех да направя експеримента, когато Даун се прокашля. Има ли някакъв особен повод за поканата? Попита тя, а на мен не ми оставаше нищо друго, освен да я погледна с повдигната вежда. Тъкмо отворих уста, за да й кажа, че е изтънчена като парен локомотив, когато келнерът дойде и постави едно по едно питиетата пред нас. В скъпите чаши имаше червеникава течност, в която плуваха виолетови цветчета и ягодови резенчета. До носа ми достигна аромат на плодове. Мама взе чашата си и размени поглед с Стенли. Гадното чувство, което ме беше обзело след телефонния разговор с мама, се върна с пълна сила. Да, има специален повод, каза тя. Задържах дъха си. Даун, Everly. Започна Стенли и се прокашля. Хвана ръката на мама. Морин и аз решихме да се съберем заедно. Мелодията на пианиста изведнъж ми се стори непоносимо силна. Бучеше в ушите ми, докато гласовете на гостите ми се сториха все по-тихи и накрая се размиха. Смътно забелязах как Даун изцвърча и скочи да прегърне мама и Стенли. Аз само седях и гледах мама, неспособна да се мръдна от мястото си. Не можех да повярвам, какво каза току-що Стенли.
Мама ме гледаше с очакване. Като че ли се надяваше, че ще скоча и ще започна да танцувам от радост. Останах да седя и се опитах по възможност да издържа на погледа й. Какво означава, че ще се съберете заедно? Попитах без никаква интонация в гласа си. Къде ще се местите? Усетих как радостта изведнъж се изпари. Настъпи непоносима пауза, в която мама и Стенли размениха погледи, а Даун нерешително стоеше до тях. Нашата къща е значително по-голяма, затова Стенли ще се премести при нас. Място има за всички. Можем да предприемем и някои ремонти, които планираме от доста години. Мама се опита да се усмихне, но аз не отвърнах на усмивката й. Просто не можех. Единственото, което правех, бе да я гледам мълчаливо. Какво, по дяволите, си въобразяваш? Питах я мълчаливо и се надявах да разбере посланието. Защо не ми каза това при телефонния ни разговор? Едно предупреждение щеше да е мило от твоя страна. Мама погледна към Стенли. Целуна го по бузата и вдигна чаша. За нас. Каза мама. По бузите й се бяха появили червени петна, които можеха да бъдат както от ярост, така и от радост. Стенли я погледна мило, докато полагаше ръка на рамото й. Положих невероятни усилия да не се усмихна в този момент. Изпих аперитива си на един дъх и шумно положих чашата на масата. Стомахът ми започна да гори. Идеята е чудесна, каза Даун, докато сядаше отново до мен. Кога ще стане това? През ноември. Вече започнах да си опаковам нещата, отвърна баща й. Погледнах недоумяващо мама. Стенли говореше така, като че ли имаше намерение да остане постоянно. Никога не съм се чувствала толкова разстроена. Това не е ли малко прибързано? Та вие се познавате едва от началото на годината, успях да изтърся. Вярно е, каза Стенли и погали с палец раменете на мама. Но ние сме сигурни един в друг. Защо да чакаме? Би трябвало да възприема думите му за романтични, но вместо това усетих как ме обзема униние. Може би Стенли беше, макар и нетрадиционен, принц от приказките, за който мама от години мечтаеше. Но въпреки всичко не исках да се мести при нас. Това беше къщата, която бяхме наследили от баба. Къщата, в която живеехме, откакто мама приключи взаимоотношенията си с татко. Не исках кръговратът да се завърти отново. Независимо от това колко мил е Стенли, това беше единственият дом, в който се чувствах защитена. Посещавах мама всяка събота и неделя. Моята стая беше моят оазис, дори не бях взела всичкия си багаж в Уцхил, защото често се връщах там. Ако Стенли се премести, взаимоотношенията ни ще се променят по някое време, със сигурност, тогава това толкова важно за мен местенце ще бъде унищожено завинаги. Знаех, че мислите ми са егоистични и се ненавиждах за това. Но в същото време бях безсилна срещу случващото се вътре в мен. Ще бъде чудесно, ако ни помогнете, каза Стенли. Какво ще стане с бунгалото? Попита Даун. Сега и в нейния глас прозвуча леко колебание, въпреки че и тя полагаше усилия да скрие това от баща си. Мисля да го дам под наем. Така ще си остане в семейството и няма да изглежда изоставено. Другата седмица имам насрочена среща с един брокер. За момент Даун изглеждаше нерешителна. След това непоколебимата й усмивка се върна отново. Звучи добре. Ще събера приятелите си и ще изпразним къщата. Кажете, когато имате нужда от помощ. Питах се как успява. Как се примирява с мисълта да загърби досегашния си живот и да се сбогува с него, докато аз се чувствам така, като че ли земята се е разтворила под краката ми. При нас трябва да се разчисти само офиса, каза мама. Ние също трябва да подредим малко. Аз кимнах, все още като опиянена. Едва ще го дочакам, каза Стенли и се усмихна. Чувствам се като най-щастливия човек на земята. Вдигна високо чашата си. Аз стиснах празната си чаша толкова силно, че за малко да я счупя. За нас четиримата, каза той. Борех се с обичта си към него и Даун, с миналото си и страха да видя как мама допуска същата грешка отново. Когато келнерът се появи, си поръчах още един коктейл с надеждата да прогони студенината от вените ми и да укроти паниката, която бушуваше в тялото ми. Алкохолът замести страха с гняв. Гняв към миналото ми. Гняв към мама. След тържественото и съобщение остатъкът от вечерта се разтегна като дъвка. Помъчих се да взема участие в разговорите, но в мислите си бях съвсем на друго място.
Почти не докоснах яденето си в чинията и я върнах почти пълна, игнорирайки погледа на мама. Чувствах се ужасно. Мразех мама, че ме постави в такава ситуация. Когато най-накрая Стенли и Даун ни оставиха у дома, не можех повече да се въздържам. Още не затворили вратата, се обърнах към мама и я погледнах обвинително. Не ме гледай така. Каза мама и съблече палтото си. Как? Гласът ми си беше чиста провокация. Мама повдигна едната си вежда. Ти се държа отвратително, Евърли. Мълчах, защото със сигурност знаех, че щях да съжалявам за думите, които щяха да излязат от устата ми. Кръстосах ръце пред гърдите си. Мислех, че се радваш за мен, каза мама. Изсумтях. За какво да се радвам? Че не ми каза колко е сериозно между теб и Стенли. Че сте предприели вече някои стъпки и искате да живеете заедно, въпреки че не е минала година, откакто се познавате. Той изобщо знае ли за татко? Лицето на мама загуби цвят. Тя стисна устни в тънка линия. Видях как треперят ръцете й. Не, не знае. Така трябва да си остане. Не говориш сериозно, мамо, казах аз недоумяващо. В главата ми нещо просветна. Заради парите ли е? Ако е така, ще си намеря работа. Мога да освободя жилището в Уцхил и да пътувам, ако е толкова зле. Тя мълчеше и закачи палтото си на закачалка в гардероба. Тогава се обърна към мен и поклати глава. Евърли, мисля, че бъркаш. Моята връзка изобщо не те засяга. Усетих как горещина залива бузите ми, толкова много се ядосах. От години правех всичко, наистина всичко, да я направя щастлива, а тя да ми говори по този начин. Интересува ме. Баба ни позволи да се преместим тук, защото искаше да имаме местенце, където да бъдем защитени. А не да се местиш тук с новия си приятел и да съсипваш всичко заради непостоянните си връзки. Мама отстъпи, като че ли я бях зашлевила. Вдигна ръце да ме успокои. Тъкмо се канех да й се извиня, но тя ме изпревари. Мисля, че ще е добре да си лягаш, каза тя студено и се завъртя на пета. Не забравяй да угасиш лампата. Гледах след нея как прекосява коридора и затваря вратата към спалнята си. Искаше ми се да я беше затръшнала. Тишината заглушаваше ушите ми и нещо потискаше гърдите ми. Преглътнах тежко и се отправих към стаята си. Бялото помещение с рафтовете с книги над леглото, блестящите звезди на тавана и саксиите с цветя на перваза на прозореца чувствах винаги като тайно място, където можех да се връщам. Въпреки, че повече от година живеех в Уцхил, тази стая беше моят дом, нищо, че се бяхме преместили тук преди 4 години. Питах се, колко ли още ще го чувствам така? Какво ще стане, когато Стенли се премести тук? Бях сигурна, че няма да мога да мигна. Не и ако се страхувах, че мама може да има нужда отново от моята помощ. Нямах доверие в никого, дори и на Стенли, въпреки че през изминалите месеци не ми беше дал повод да си мисля, че използва мама или че не мисли сериозно за връзката им. Напротив, всеки път, когато предприемахме нещо заедно, усещах колко много значи тя за него. В началото се радвах за тях двамата. Когато мама приключи с последната си връзка, половин година беше нещастна и ревеше при всеки наш телефонен разговор. По това време мислех много за татко. За сините петна по ръцете на мама, за виковете му, които огласяха някогашния ни апартамент. Натискът в гърдите ми се усили, когато нахлуха спомените ми. Примигнах, за да ги прогоня, но това не помогна. Не исках мама да попадне отново в това положение, от което да излезе отново съсипана, не исках да се отдаде на Стенли само защото имахме финансови затруднения. Да, беше мил човек и сам беше отгледал Даун, която беше едно от най-прекрасните човечета за мен. Въпреки това не можех да се отърва от резервираността, която покълваше в мен. Толкова много работихме да бъдем един екип. Нямахме нужда от никого, който да разруши живота ни и да направи мама отново нещастна. Прекосих стаята и събух обувките си на висок ток. След това последва роклята с деколте отзад, за която щях да съжалявам, че съм я носила. Може би никога повече няма да я облека, защото от тук нататък винаги ще я свързвам с скарването с мама, само като я погледна. Докато обличах една твърде голяма тениска, се питах дали не трябва да сляза долу, за да се извиня. Може пък мама да не ме пусне в стаята си след нещата, които и наговорих. В мен се бореха срам и ярост, направо ми се зави свят. Защо не можеше всичко да си бъде както преди? Правех всичко, което изискваше от мен,
По дяволите. Завърших практики в издателства и агенции. Прекарвах безброй вечери да чета ръкописи и да слушам, когато с часове ми обясняваше на какво трябва да обръщам внимание. Заедно бяхме създали папка, в която събирахме неща, които са ни вдъхновили, и информация, която щеше да ни е полезна за самостоятелна работа. Отидох в Уцхил, за да следвам същата специалност като мама, за да може след завършването ми да осъществим нашия проект Литературна агенция ПЕН. Всичко това направих само заради нея. Мислех си, че така мога да запълня празнината, която се беше появила в живота й, след като се разделихме с татко. Явно аз не бях достатъчна. Вярвам в голямата любов, Евърли, беше отговорът ти, когато всеки път я питах защо отново се впуска в някоя връзка. Някъде навън е моята сродна душа. Трябва само да я намеря. Имаше няколко потенциални сродни души. Никой от тях не остана. Не исках да бъде наранена още веднъж. Не исках пак да започваме от начало. Седнах на ръба на леглото и се загледах в ръцете си. Мислите ми витаеха в кръг. За съжаление, замъгляването от алкохола не беше достатъчно, за да ги спре. Чудех се как ли щеше да реагира Стенли, ако разбереше през какво сме преминали двете с мама. Тя се държеше така, като че ли нищо не се е случило, докато аз непрекъснато се будех нощем, плувнала в пот, защото лицето на татко непрекъснато изникваше в сънищата ми. Докато мама се чувстваше толкова безгрижна, аз не се чувствах на място. Сякаш беше на километри от мен, въпреки че седяхме една срещу друга. Замислих се за домашната работа, която Нолан ни даде. Ако все още искаш да разговаряме върху текста ти, ушите ми са отворени. Съвсем съзнателно отбягнах думите му. Не трябваше да знае колко много реалност се криеше в текстовете ми. Затова бяха толкова много лични. От друга страна, нямаше никого в живота ми, с когото можех да говоря откровено за това. Чувствах се, като че ли бях окована и не можех да се освободя сама, винаги когато имах намерение да се открехна, нещо ме възпираше и правех две крачки назад, вместо напред. За всичко друго се обръщах към Даун, но когато ставаше въпрос за мама и нейния баща, не се получаваше. Нямаше да ме разбере, бях на 100% сигурна. Хвърлих поглед на часовника. Беше вече 12 часа, нито твърде рано, нито твърде късно. В следващия момент се изправих и взех чантата си, която бях си приготвила за края на седмицата. Извадих лаптопа си и го отворих. След това заредих Skype. Докато преглеждах дали имах съобщения, взех шишето с вода до леглото ми. Прозорецът на Skype се отвори с характерния си звук. Прегледах контактите, които все още бяха на линия. Въпреки ужасната вечер на устните ми се появи усмивка. Знакът пред нога светеше зелено. Беше на линия. Колебливо преместих курсора до балончето с името му. Свързахме се в Skype малко преди лятната ваканция, за да обсъждаме ръкописа на Даун. Наслаждавах се на възможността по време на ваканцията ден и нощ да мога да разговарям с Нолан. Сега, когато семестърът беше започнал и ръкописът на Даун беше в нейната редакторка, нямах причина да се свързвам с него. Пръстът ми замръзна за цяла вечност върху тъчпада. Вземи четеца си за електронни книги и почети малко, поспи, за да прогониш махмурлука, и утре сутринта се извини на майка си, звучеше в съзнанието ми. Излей пред Нолан душата си, шепнеше алкохолът в кръвта ми. Бъди честна. Бъди откровена. Разкажи му какво ти е. Как се чувстваш в действителност. Алкохолът и по-голямата част от мен, която винаги искаше да разговаря с Нолан, независимо дали бях добре или зле, надделяха. Бързо погледнах към часовника. Сега или никога. Пендиро, 00:00 ч. Пожелай си нещо, без да се колебая натиснах Enter. После погледнах към мобилния си телефон. Мигаха няколко съобщения от Даун. Какво става днес с теб? Татко е много тъжен. Може ли следващия път да си мъничко по-приветлива към него? Обземе гузната съвест. Даун имаше право. Днес не бях само лоша дъщеря, но и отвратителна приятелка. Докато тя трябваше да опакова старите си спомени, аз се мъчех да запазя стаята си, това свещено и спокойно място за мен. Приготвих се да напиша дълъг отговор, накрая обаче изтрих всички лъжливи извинения и написах най-накрая само. Съжалявам. Затворих телефона си, прибрах го в чекмеджето на нощното си шкафче. Легнах на леглото си по корем и подложих възглавница под гърдите си.
Отворих Netflix и се опитах да се съсредоточа върху една серия на Бруклин 99, но действието се развиваше твърде бързо, а Джаки, Еми, Дина и копловаха пред очите ми. Когато в десния ъгъл на лаптопа примигна символът на Skype, веднага се окукорих. Нога, речено, сторено. Ти също? Отново се появи гадното чувство в стомаха ми. През последните месеци с Нолан бяхме водили безкрайно много разговори. Въпреки че бяха доста интензивни и влизаха под кожата ми, ние винаги се движехме по една плоскост, която не засягаше нищо лично. Той не знаеше колко реални бяха текстовете ми и колко много разказваха за мен самата. Пръстите ми буквално залепнаха за клавиатурата и аз се надпреварвах с самата себе си. Нолан беше на линия. Беше твърде късно. Може би можех да използвам чувството, което винаги изпитвах, когато му пиша, и да му споделя нещо лично, действително лично. Колебливо написах отговор. След това няколко пъти го прочетох, изтрих го, за да го напиша отново. За последен път се замислих дали действително трябваше да го правя. Дали можех да му споделя това, което ме тързаеше. С треперещи пръсти натиснах клавиша Enter. Пендиро, тази вечер ми се иска да бих могла да върна нещата назад. Времето се точеше безкрайно бавно, докато се появи надписът отговор от Нога. Нога, толкова ли е зле? Пендиро, да. Пендиро, а сега моето желание определено няма да се изпълни, защото ти го издадох. Отново чакане, докато ми отговори. Нога, това ще остане наша тайна, Еверли. Представих си как изговаря името ми и кожата по ръцете ми настръхна. Много добре си спомням деня, когато се запознах с Нолан. Бях отишла твърде рано за часа ми в работилницата по писане. Нолан седеше на един стол, кръстосал крака върху масата, с отворена книга в скута. Костваше ми определено усилие да започна разговор, защото още от първия миг го намерих за атрактивен, нещо, което никога не ми се беше случвало до този момент. Здравей, аз съм Еверли, бях казала. Нолан се беше обърнал към мен, дари ме с усмивка и отвърна. Прекрасно име. Като че ли ток премина през тялото ми. В същото време ме обзе панически страх. Не бях дошла в университета, за да се влюбя още от първия учебен ден в някакъв тип. Почувствах облегчение в момента, когато стана и отиде отпред, за да напиша името си на бялата дъска. Така не ми се налагаше повече да се притеснявам, че за първи път в живота си бях привлечена толкова много от някого. Нога, защо ти се иска да върнеш тази вечер назад? Бавно написах отговора си, този път обаче не се поколебах да го изпратя. И без това беше късно. Магията на нощта ме беше изпълнила и бях прекрачила границата между повърхностно и лично. Нямаше връщане назад. Пендиро, тази вечер мама ми каза нещо, което ме изкара извън релси, и аз не реагирах особено добре. Нараних я много. Чувствам се като отвратителен човек. За да не гледам как Нолан пише отговора си, се опитах да продължа да гледам Бруклин 99, но се отказах, защото изобщо не можех да следя действието, бях твърде развълнувана. Сърцето ми подскочи, когато се появи съобщението в прозорчето за чат. Нога, това не означава, че си лош човек. Макар и за кратко, ме обхвана вълна на облегчение. Пендиро, не знаеш какви думи и наговорих само. Нога, повярвай ми, Еверли, ти не си лош човек. Всеки понякога прави родителите си нещастни. Ако си записвам моментите, в които съм казал нещо обидно на родителите си, ще излезе цяла книга, толкова дебела, колкото Джонатан Стрейндж и М.Р. Норел. Засмях се. Пендиро, това е твърде дебела книга. Нога, да, така е. Въпреки че все още не се чувствах добре, след всяко негово съобщение взе да ми става по-леко. Нога, искаш ли да ти кажа какво си пожелах? Веднага му изпратих една усмихната емотиконка. Усмихнах се. Ето, че и той ми беше споделил нещо лично. Внимателно положих пръсти върху клавиатурата. Пендиро, не знаех, че имаш куче. Нога, имам. Един много невъзпитан бигъл на име Бин, който днес изяде една купчина хартия от бюрото ми. Така моето куче изяде домашните придоби едно съвсем друго значение. Само дето Бин не изяде моите задачи, а тези на студентите ми. Засмях се. Пендиро, бих искала снимка на Бин. След минута при мен пристигна файл. Отворих го и на екрана ми се появи най-сладката кучешка муцунка, която някога съм виждала. Малкият бигъл беше наклонил глава и седеше сред купчина разпокъсана хартия. Нога, това е Бин,
когато го залових на место престъплението. Пендиро изглежда толкова невинен. Нога, нали? Накрая повърна в коридора. Отново се засмях. Съхраних снимката на десктопа си и я отворих отново. Освен Бин и хаосът, който беше сътворил, на снимката се виждаше разкошен килим, съвсем размазано, крака на бюро, а зад него няколко тъмни рафта с книги. Питах се как ли изглежда апартаментът на Нолан. Колко ли книги имаше, кое е любимото му място и дали бюрото му е също толкова разхвърлено като катедрата в залата за семинари. Бих дала всичко да хвърля един поглед на бюрото му. Пендиро, благодаря ти за развеселяването. За толкова кратко време успя да ме разсея и да премахне яростта от мен. Погледнах още веднъж към часовника и се замислих дали не трябва да сляза долу. Най-вероятно нямаше да мога да мигна, докато не разреша спречкването си с мама. Поне трябваше да се извиня. Пендиро, мисля, че трябва да отида при мама. Да изгладим отношенията си. Нога, добра идея. След това със сигурност ще се почувстваш по-добре. Нога, аз ще трябва отново да разпечатам всички съчинения, да ги прочета за трети път и да ги оценя. Пендиро, внимавай за Бин тогава. Нога, ще ги скрия от него и най-добре да заключа стаята. Нога, успех с майка ти. Пендиро, благодаря. А ти да издържиш хъзвезда. Звезда 10 римско в края на съобщенията е съкръщение от киса си или целувки. В този смисъл изглежда по-невинно и приятелски да се поставиха, отколкото емотиконка с целуващо човече, която семиотично изглежда по-явна и съответно неподходяща в някои ситуации. Б. Ред. Нога, подобно ха, затворих лаптопа. За момент положих ръка върху загретия му корпус. Имах чувството, че все още съм свързана с Нолан и ми трябваше малко време, докато премине. Беше добро решението ми да му пиша. Той каза точно това, което беше нужно да ме успокои и да взема решението си да сляза долу, мисъл, която преди половин час ми се струваше абсурдна. На пръсти се отправих към стаята на мама. Под вратата се виждаше светлинка. Почуках тихо. Мамо. Никакъв отговор. Аз искам да ти кажа колко съжалявам за това, което казах. Чух как завивката изшумоля, но мълчеше. Лека нощ, мамо, прошепнах. Изчаках още известно време, но мама нищо не каза. В следващия момент изгаси лампата и в коридора стана тъмно. Преглътнах тежко и отново се качих горе. Когато стигнах в стаята си, седнах на ръба на леглото си и се загледах в нищото. Взех лаптопа си и съжалих, че толкова бързо се разделих с Нолан. Отворих снимката на Бин на десктопа си и гледах малкото кученце, с надеждата да разсея тъмните облаци от главата ми. За съжаление, не подейства. Тази нощ не успях да затворя очи. Глава 4. Отляво някой безуспешно се мъчеше да заглуши прозявката си, когато Райан Гослинг и Рейчел МакАдамс се опитаха да направят възможно най-страстната целувка в историята на филмите. Завъртях глава, за да погледна към Даниели, след това покрай тях към Скот, който седеше в края на дивана и изражението му изглеждаше точно такова, каквито бяха и моите чувства. Спогледахме се и аз трябваше да потисна усмивката си. До мен отново се чу приглушен звук. Очите на Даун бяха ококорени като огромни шоколадови бисквити и беше отворила уста, като една голяма буква О, докато нейната най-добра приятелка Али се мъчеше възможно по-незабележимо да избърше сълзите си. Обърнах глава към телевизора. Сега Райан Гослинг пренесе любимата си в къщата и двамата, мокри до кости от дъжда. Докато полупрозрачните им дрехи бяха по някакъв своеобразен начин привлекателни, всичко останало във филма ми беше една загадка. Възможно най-незабележимо извадих мобилния си телефон от джоба и хвърлих поглед върху екрана. Понякога ми се искаше да имах номера на мобилния на Нолан, за да може в такива ситуации да си пишем. В този момент, например, ми се искаше да знам дали харесва любовни филми, или предпочита криминалета, или филми на ужасите като мен. Държах телефона си странично на бедрото си, за да не види Даун как проверявах в Google още колко остава до края му. 123 минути гласеше потискащият отговор. 123 минути, изпълнени с любов, болка и Райан Гослинг, пренесъл любимата си през дъжда в къща, която сам е построил. Такива неща не се случваха в реалния живот. В истинския живот никой не строеше къщи с сини черчевете на прозорците. В реалния живот никой не се крие от дъжда и не бива пренасен.
В реалния живот някой ти съсипва живота и те оставя като празна черупка, която не знае какво да прави с себе си. За момент се замислих дали да не напиша имейл на Нолан и да го помоля да ми изпрати още някоя снимка на кучето. Тък му си отворих имейла, когато Даун ме сръчка с лакът. Изпуснах въздуха си с леко свистене. Евърли. Каза Даун супрек и ме погледна строго. Какво? Току-що пропусна една от най-романтичните сцени на света, отвърна Али. Гласът ти звучеше малко носово. Тък му търсех някой нов филм, отбелязах аз. Загуби това право още вчера, когато се държа гадно с баща ми, каза Даун. Това толкова ме изненада, колкото и сръчкването и слакътя, но знаех, че си го заслужавам. Изненадах се, когато днес ме поканил Спенсър. Той ни закара и двете до Уцхил и първият половин час в колата беше толкова тягостно, че направо съжалих, че не бях взела автобуса. Изведнъж Даун се обърна към мен, за да ме попита дали искам да гледам с тях филми вечерта, и на мен направо ми идеше да я прегърна от облегчение. Защо си се държала гадно с Стенли? Попита Скот с любопитство. Идеше ми направо да се скрие под дивана, толкова настойчиво ме гледаше. Както винаги до сега, отново ме обзе чувството, че не пасвам в компанията на Даун. Приятелите и знаеха и най-малките подробности един за друг, докато аз държах, никой да не разбере и частица нещо за мен. Усетих как дланите ми се увлажняват, докато търсех подходящия отговор на въпроса на Скот. Родителите ни искат да се съберат, започнах предпазливо аз. И аз не го приех толкова добре. Тогава срещнах недоумяващия поглед на Али. Какво имаш срещу Стенли? Отново погледнах към екрана, където двамата герои бяха заети да падат един върху друг. Нямам нищо против него. Но аз не се справям много добре с промените. Мама тъкмо ме беше информирала, че ще трябва да си търси работа, защото са намалили часовете й. След това ми хвърли бомбата, че ще се събира с Стенли. Тази къща принадлежеше на баба и след като почина. Можах само да повдигна рамене. Всичко това ми дойде малко в повече. Пред очите ми се появи болезненото изражение на мама. Към него се появи и това на баба. Ако беше още при нас, щеше да превърне живота ми в ад, че съм причинила това на мама. Въпреки че почина преди 2 години, все още страшно ми липсва. Даун ме откъсна от мислите ми, като положи ръка на крака ми. Погледнах я очудено. Можеше да ми разкажеш всичко това, каза нежно тя. В гърлото ми заседна буца. За момент се запитах какво ли щеше да бъде, ако можех да им се доверя малко повече. Бързо избутах тази мисъл. Не можех да разкажа останалото. Не исках приятелите ми да ме гледат с други очи. И без това нощем се страхувах толкова много, ако се доверя на Даун и останалите, всеки път, когато се съберем, щях да мисля само за това. В никакъв случай не го исках. Отклоняването ми помагаше. Разсейването ми помагаше срещу вината и срама. Съжалявам, измърморих аз. Даун ме стисна още веднъж по крака и се наклони настрани, докато главата й се облегна на рамото ми. Топлина се разля в мен. В града отвори ново студио за татуировки. Те си търсят още персонал, доколкото не се лъжа, каза Али. По-късно мога да ти изпратя адреса. Чудесно, казах аз и се усмихнах с благодарност. Знаеш ли, можеш да избереш следващия филм, каза неочаквано Даун. Погледнах я изненадено. Наистина ли? Тя кимна, без да вдига глава от рамото ми. Много мило от твоя страна, казах. Знам. Не е нужно да си толкова благосклонна, Даун. Ти винаги заспиваш на втория филм, каза Скот, без да вдига поглед от мобилния си телефон. Той го извади от джоба си в момента, когато Даун ми предостави възможността за избор на филм. Не и когато има филм на ужасите. Даун потрепери, докато Скот ми протягаше мобилния си телефон, за да видя списъка му с филми. Той също обичаше истинските кримита като мен. Имахме еднакъв вкус към филмите и често се съветвахме. Бях доволна от разсейването. Така нямаше нужда да мисля за плановете за преустройство на мама и факта, че с един дъх доверих толкова много неща на Даун, Али и Скот, в сравнение с изминалите 9 месеца, от когато ги познавах. Още не мога да повярвам, че Райан не ви развълнува изобщо вас двамата, отбеляза Даун. Това доказва, че сте роботи. Изправих се, така че главата й се изплъзна от рамото ми. Погледнахме се с укор. Не съм робот.
Дори Али е очарована от Райан, въпреки че по принцип обича блокбъстъри. Не познавам някого, който да не обича филма Тетрадката звезда. Дори Спенсър го харесва. Звезда Тетрадката е американски романтичен филм от 2004 година. Режисиран от Ник Касавейтес и базиран на романа на Николас Спаркс, носещ същото име. Б. П. Р. Изсумтях. Сравнението нещо тикуца. Спенсър обича любовни филми. Даун ме погледна замислено и завъртя края на плитката си между пръстите, което насочи вниманието ми към косата й. Преди аз се опитах да боядисам черната си коса в такова кестеново червено, за съжаление, с умерен успех. Ако изобщо може да наречете оранжевите петна успех. Още си спомням колко шокирана беше мама, когато се прибра у дома. Името ли си чух? Прозвуча гласът на Спенсър от стълбището. Как го прави? Прошепна Али и се наведе леко напред, за да погледне към Скот по край Даун. Със сигурност е стоял през цялото време на стълбището и е подслушвал, защото много обича този филм, каза Скот доста високо, на което всички се засмяхме. Тази непринуденост беше чудесна. Направо ми причерняваше, когато се замисля за мига, когато отново ще остана сама между четирите стени на стаята си и ще гледам тавана, защото както обикновено нямаше да мога да заспя. Изобщо не подслушвам, прозвуча отново гласът на Спенсър. Стъпките му се чуха по-ясно, докато накрая се появи в коридора и застана на рамката на вратата. Наведе се ухилен напред. Тък му бях тръгнал да слизам, за да видя дали имате всичко необходимо. Допреди няколко минути Даун се възхищаваше на Райан Гослинг, а сега, изглежда, забрави всичко, щом видя приятеля си в стаята. Скочи, изтича към него, сграбчи го за яката на карираната му риза и го накара да се наведе, за да го целуне. Спенсър издаде звук на изненада, преди да хване лицето из двете си ръце и да отвърне на целувката. Времето преди ваканцията, когато ходех всеки ден у Даун, за да й нося задачите и бележките от университета, в този момент ми се струваше като събитие от някой друг живот. Тогавашната Даун направо ме плашеше, защото беше толкова съсипана. Любовната мъка беше изсмукала цялата й енергия. Да я видя сега толкова щастлива, за мен беше облегчение. Радвах се за нея и Спенсър, но в същото време се страхувах колко много щастието й зависеше от любовта на Спенсър. По някакъв начин ми напомняше за мама, въпреки че си забранявах често да правя това сравнение. Беше ми ясно, че не всички връзки са обречени на провал, както че и не всички мъже на света са толкова лоши като моя създател. Въпреки това гледах на отношенията, развиващи се около мен, с известни резерви. Това ставаше автоматично. Исках хората около мен, които обичах, да бъдат щастливи. А тогава да гледам колко тъжна беше Даун, беше ужасно. Отвърнах поглед от Даун и Спенсър и се загледах отново в телевизора. Любовната сцена най-после беше свършила. Междувременно бяхме изгледали по-голямата част от филма. Скоро ние ще сме наред, Скот, казах аз, усмихвайки се. Вече ти изпратих моя списък с филми, отвърна той. Хвърлих поглед на мобилния си телефон и отворих съобщението. The Conjuring, The Witch, The Visit, Texas Chainsaw Massacre, Halloween, Poltergeist, The Grudge, няколко филма, които не ми бяха познати. Какво ще кажеш за The Grudge? Предложих аз. Скот се усмихна. Харесвам The Grudge. Направо недоумявам как може да харесвате такова нещо, каза Али, поклащайки глава. Изборът ви на филм не е кой знае какво, обади се Даун от рамката на вратата. Междувременно се беше обърнала към нас, докато Спенсър я беше обхванал отзад и положил брада на рамото й. Просто не може да го оцените. Трепетлики такива, отвърна Скот. Даун леко сбърчи нос. Ама ти изобщо не гледаш през цялото време. Спомняш ли си последния път, когато гледахме един от тези филми? За малко да се свреш под дивана. Вижте кой го казва, Скот ме погледна многозначително. Не аз бях този, който подскочи 3 метра във въздуха от оплаха. Аргументът, изглежда, изигра ролята си. Даун замълча и отново седна при нас на дивана. Спенсър седна в ъгъла до Скот. Освен тръпката има ли друга причина да гледаме нещо подобно? Попита Али. Обичам историите с демони и призраци, отвърнах. Те са преживели всичко трагично и не могат да се отърват от него. Даун изсумтя. Звучиш така, като че ли съжаляваш демоните. Свихра мене. Просто ми е интересно.
Също като твоите подкастове за убийства. Здравей! Истинските крими подкастове са най-доброто, което някога се е случвало на човечеството, казах аз напълно убедително. Бих помислил за други неща, отбеляза сухо Спенсър. Бих заложил $20, че точно това ще кажеш, каза Скот. Спенсър му показа юмрук и той го почукна със своя. И какви му е толкова вълнуващото на криминалните филми? Не могат да те очароват демоните? Погледна ме въпросително, Али. Замислих се за момент. Аз не знам. От психологическа гледна точка намирам за очарователно да се опитам да разбера серийните убийци. Или поне да се опитам. Някак си се опияняваш почти като. Привлакче на ужасите, опитах се да обясня. Това сравнение ми хареса. Обичам влакчетата на ужасите, каза Спенсър. Не бях изненадана. Спенсър винаги кипеше от енергия. Той беше непрекъснато в движение, разказваше вицове и успяваше по някакъв своеобразен начин да очарова всички хора в радиус от 100 км. Не познавах някого, който да не харесва Спенсър Козгроув. Може би аз ще трябва да започна да гледам по-груби неща, замисли се Даун на глас. Спенсър повдигна едната си вежда. О, бих искал да го видя. Какво означава това? Интересно ми е колко ли време ще издържиш, отвърна той. Не ми обягна тънката му усмивка, която се опита да прикрие. Може би ще издържа до края. Спенсър погледна към мен и Скот. Може би не трябваше да я предизвиквам. Захилих се. Трябваше да се замислиш преди това, че беше грешка. Даун, сладурче. Започна Спенсър, но тя отново се обърна към мен. Ще гледаме тогава до гръч, реши тя на глас. Спенсър се усмихна, когато отвърна поглед от нас и се загледа в телевизора. Тък му даваха развръзката на филма. Пропуснах края, каза Али обвинително. Само защото толкова много бърборехте. Ти и без това си гледала филма над 20 пъти, изкоментира Скот и се опъна. Али кръстоса ръце на гърдите си. Ще ми е интересно какво би казал, ако в следващите минути, когато гледаш до гръч, взема да си говоря сама. Скот не обърна внимание на огорчения поглед на Али, а взе управлението на конзолата на Спенсър от масичката на дивана. Преходи жанровете в менюто на Netflix, докато стигне до неговия списък и без да се колебае, избра до гръч. Въпреки че знаех филма почти наизуст, настръхнах и още при първата сцена придърпах коленете към себе си за всеки случай, ако има някое чудовище под дивана на Спенсър да не ме хване. Когато за първи път се чуха първите гадни тракащи звуци на чудовището, Даун се стресна толкова много, че ме накара и аз да подскоча. Ужасно ме е страх, каза тя. Мен също, измърморя ли. Дори Спенсър беше пребледнял малко около носа. Не ми обягна, че и той беше качил краката си на дивана. Погледнах усмихнато към Скот. Може би трябваше да започнем вечерта на ужасите по двойки, предложи той. И дума да не става. Протестира Даун. Не бих искал да съсипеш хубавия диван на Спенсър, когато се изпуснеш от страх. Даун кръстоса ръце пред гърдите си и демонстративно се загледа в екрана. След няколко минути стана и донесе нещо за пиене от кухнята. Когато се върна подаде на всеки по една чаша. След това отново напусна помещението и донесе нещо за грискане, въпреки че все още не бяхме изпразнили купата с чипс. Накрая си донесе един от суитшъртите на Спенсър и го облече. С скрити в предния джоб ръце се върна във всекидневната и седна. Когато и втори човек във филма беше убит, Даун се надигна и си взе лаптопа. Седна до мен и отвори един документ. Знаех точно какво прави, но се въздържах от язвителен коментар. Върху какво работиш? Попитах вместо това аз. Даун ме погледна за кратко и се усмихна. Върху продължение на за нас. Казва се до мен. Изобщо не знаех, че пишеш втори том, казах изненадено. Всъщност, пиша историята само за мен. Още не съм казала на редакторката си. Искам да видя какво ще кажат тестовите читатели за него, отвърна тя и ме погледна настойчиво. Изправих се. Трябва ли аз да го чета? Знам, че тази вечер сигурно си се насладила на романтиката за цяла година напред, но бих се радвала, ако може, да прегледаш първа глава. Усмихнах се. Естествено. Знаеш го много добре. Даун се заигра с връзките на суитшърта. Наистина. Кимнах. Разбира се. Само защото не можах да направя нищо с романтиката или връзките, не означаваше,
че ще пропусна историите на Даун. Тя имаше огромен талант за писане и образите, които създаваше, те грабваха още от първата страница и не можеш да направиш нищо друго, освен да им съчувстваш. Аз също ще участвам доброволно, подхвърли Скот, без да снема очи от екрана, където току-що бе убита следващата жертва на проклятието. Благодаря, Скот. Оценявам го, каза Даун. Скот и хвърли страничен поглед. Все се надявах някой ден да ми предложиш. Още си спомням коментарите ти, когато прочете да лили книгите, отвърна Даун. Е, и? Твоите коментари се състояха само от сърчица, Скот. Защото действително бях много, много очарован. Знам и това много ме радва, но имам нужда от по-критичен поглед. За да съм по-точна, от критичния поглед на Евърли. Ти ме нарече робот, когато ти изпратих първите коментари за нас. Само защото беше написала коментари към всички романтични сцени и след това обсъди достоверността им с Нолан. Усмихнах се, когато си спомних за разговорите ми с Нолан за историите на Даун. При много от сцените бяхме на едно мнение, а при други мненията ни бяха толкова различни, че на няколко пъти препращахме текстовете насам-натам. Накрая коментарите станаха толкова дълги, че заемаха цялото празно поле от страницата. Значи, Нолан е отговорен за романтиката във вашия тестов дует? Попита Али. Моментално усетих как лицето ми се изчервява, но за щастие, Скот ме спаси с отговор. И на мен ми се иска да дискутирам любовните сцени с Нолан, въздъхна той. Виждал съм негови снимки на страницата на университета, но се басирам, че в действителност изглежда много по-добре. Ако бях на ваше място, изобщо нямаше да мога да се концентрирам в часа. Али се изхили, докато Даун поклати глава. Ах, нямам проблем с това, каза Даун. Но Пейдж го вижда точно като вас двамата. Коя е Пейдж? Попита Скот. Едно момиче от нашия курс. Тя боготвори Нолан толкова учебийно, че понякога става дори неприятно. Сериозно? Пейдж? Попитах аз и погледнах изненадено Даун. Тя повдигна едната си вежда. Още ли не си забелязала? Миналата седмица за малко да го глътне, толкова широко беше отворила уста, когато връщаше отзивите си. Стана ми гадно на стомаха. Изобщо не го бях забелязала. За теб няма нужда да се притеснявам. Имаш мен. Аз. Е, и двамата знаем какви са моите чувства, подхвърли Спенсър и хвърли една крива усмивка към Даун, която се изчерви. Не мога да обвинявам Пейдж. И ти ли си толкова имунизирана като Даун? Попита ненадейно Скот. Аз повдигнах възможно най-безразлично рамене, въпреки че разговорът пое в посока, която караше пулсът ми да бие два пъти по-бързо от нормалното. Харесвам Нолан. Той е готин. Как само прозвуча. Като че ли говорех за някакъв познат, а не за онзи, когато толкова много харесвах и с когото толкова много споделях. Може би ще трябва да се преместя във вашия курс и да му подаря вниманието, което заслужава, измърмори Скот. Работилницата по писане е толкова малка, че Нолан със сигурност ще се зарадва, ако още някой се присъедини, каза Даун с усмивка и отново насочи погледа си към лаптопа. Междувременно изобщо не обръщах внимание на шумовете от телевизора. В съзнанието ми изникна образът на Нолан. Държеше химикалка в ръка и се беше навел над хаоса на катедрата, сключил концентрирано вежди. Мислех си за нашите среднощни разговори, за вицовете му, за снимката на Биин. Спомних си думите му от вчера вечерта, когато му споделих грижите си. Чувствах се добре, когато имах с кого да споделя. И беше много по-лесно, отколкото си мислех. Нолан също ли ще го чете тестово? Попитах аз, като се помъчих да звуча възможно най-неутрално. Даун кимна. Надявам се да мога да събера моя мечтан екип зад мен. Глътнах малко вода и си спомних как двамата с Нолан обсъждахме по скайп историите на Даун във времето, когато нямахме лекции. Сега щях да има отново възможност да си говоря с него. Сърцето ми подскочи от възбуда. Ще очаквам с нетърпение имейла ти. Облегна глава на рамото ми. Ти си върхът. Дали би казала същото, когато получиш коментарите? Даун ме избоксира отстрани. Въпреки, че ме заболя, се чувствах по-щастлива от предишния уикенд. Глава 5. Черно кафе за Евърли. Провикна се баристата. Промуших се между двама студенти и грабнах чашите си. Много обикновен избор днес, изкоментира тя, когато ми слагаше капачетата.
Тя знаеше обичайната ми поръчка, матча лате, и ми се усмихна, като че ли знаеше, че това кафе е предназначено за някого другиго. Благодарих, повдигнах чашите за поздрав и се отправих по пътя към главната сграда на университета. Когато изкачвах стълбите към входа, хвърлих поглед на часовника си. Имах още 20 минути, преди да започне официално часа. Опитвах се да вървя бавно по коридорите, за да не изглеждам толкова припряна. Нямах представа защо се чувствах толкова виновна. Сякаш правя нещо забранено, но пристигането твърде рано за час всъщност беше точно обратното. Преди да свия зад последния ъгъл, прокарах пръсти през косата си и си сложих малко балсам за устни. Проверих дали капачките на чашите са поставени добре и нищо не се е разляло, вдишах дълбоко и изминах последните метри към помещението за курса. Завъртях ръкохватката и отворих вратата. Нолан седеше отпред на масата си сред обичайния си хаос от хартии, книги и химикалки. Обичах да го гледам как работи така. Показваше ми, противно на общо приетото мнение, че в хаоса може да се работи организирано, въпреки че звучеше като парадокс. Първоначално не забеляза присъствието ми. Беше се навел над един лист с червена химикалка в ръка, чийто край потупваше по устните си. Спомням си как веднъж му казах, че намирам червеното за агресивен и предизвикващ страх цвят. От тогава използва зелен цвят за моите задачи. Прокашлях се, за да обявя присъствието си. Нолан повдигна глава и за момент ме гледаше объркано, преди да разтегне устните си в усмивка. Евърли. Облегна се назад и сложи ръце зад главата си. Хвърли поглед на часовника си. Рано си дошла. Кимнах и затворих вратата след себе си. Защото ти бях обещала това тук. Минах напред и поставих чашата с кафе пред него. Усмивката му стана по-широка. Кафе. Черно и горчиво, както пожела. Нолан повдигна пръст, за да ми покаже, че трябва малко да почакам, наведе се напред, за да отвори голямото чекмедже на катедрата. Малко след това извади една термоскана от стомана, заедно с чаша. Постави чашата на масата и сипа. След това повдигна димящата напитка към моята посока. Горещ шоколад. Попитах и вдигнах чашата с двете си ръце. Беше приятно топла. Собственоръчно направен горещ шоколад, коригираме той. По тайна рецепта на мама. Не знаех дали не се шегува, при Нолан никога не можеш да бъдеш сигурен, но се зарадвах. Въздъхнах. Каквото и да има вътре, мирише божествено. Облегна се на стола си назад и отпи глътка. Чак след това огледа чашата. Много точно, каза, след като прочете надписа върху нея, първото кафе. Дарих Нолан с кратка усмивка и поставих нещата си на стола на първия ред. След това продължих да пия шоколада си. Топлеше ме вътрешно и външно и си спомних за една студена есенна вечер, когато се бях увила в меката си завивка на дивана и четях една дебела книга. Още не е студено навън, но лятото бавно си отиваше. Скоро ще започне да се стъмва рано и ще настане време за дебели якета и ботуши. Шоколадът ми напомня на есен. Твоят любим сезон, отвърна той. Значи, съм оцелил. Това, че си спомня такива незначителни неща, накара сърцето ми да забие учестено. Тогава си спомних, че Нолан помни подобни неща за всичките си студенти, такъв си беше. Това не означаваше, че съм специална. Нолан изпи последната капка от кафето си, след това се изправи и постави химикалката на параграфа, който преди малко коригираше. Обиколи катедрата и се захвана да подрежда столовете и масите по краищата на помещението. Мълчаливо се заех да му помагам и взех стола, върху който бях поставила вещите си, за да го махна от пътя. Когато се обърнах, Нолан се беше захванал да мести една маса. Беше тежка, но Нолан се преструваше, че е лека като перце. Запитах се дали спортува. Спомних си и как изглеждаше коремът му миналата седмица под тениската. Какво ли не бих дала, за да. Чух, че двамата отново ще бъдем тестови читатели, каза той непринудено. Хваната натясно, бързо отместих поглед върху следващия стол, който разчистих настрани. Трябваше дълбоко да си поема дъх, преди да мога да погледна към Нолан. Радвам се. Аз също. Особено за романтичните сцени, каза той и аз долових шеговитост в тона му. Независимо дали вярваш или не, но съм готова за романтичните сцени. Бях подготвена през уикенда. Така ли? Каза Нолан, без да ме поглежда. Вместо това се зае с една друга маса. Даун ме предозира с Райан Гослинг.
Нолан се изсмя. Да, да, смей се. Но не забравяй, че аз ще бъда тази, която ще се смее последна, когато дойде щастливият край, а ти ще се мъчиш да убедиш Даун, че нейните герои ще трябва да живеят по-отделно. Той се усмихна. Историите не трябва винаги да имат щастлив край. Знам. Но не намираш ли, че има нещо удовлетворяващо, когато човек затвори книгата накрая и е щастлив, че всичко се е разрешило добре? Да, разбира се. Но аз се питам какво би станало с хората, когато няма класически щастлив край. Как ще продължат по-нататък? Той повдигна следващата маса, а аз се помъчих да гледам лицето му вместо напрегнатите му ръце. Как ще се справят с загубите и пораженията? По какъв начин ще се промени характерът им? Накъде ще ги поведе съдбата? Повдигнах едната си вежда. Не трябва да предлагаш на Даун главният ти герой да умре накрая. Разваляш играта. Постави масата, върна се и взе във всяка ръка по един стол. Неговите проклети ръце направо ме побъркват. Не можех да откъсна поглед. Не развалям играта. Ти просто си садист, казах аз разсеяно. Нареди столовете един върху друг. Не съм по садизма. Имам други предпочитания. Какви? Попитах, преди да мога да се възпра. В следващия момент той се обърна отново към мен и ме погледна с такъв поглед, който никога не бях виждала при него. Беше хипнотизиращ. Въпреки, че пред мен имаше още един стол, не можех да протегна ръка и да се хвана за него. Бях като замръзнала, заклещена от погледа на Нолан и изгарящата тъмнина, която беше в него. Много ми се искаше да имам превес в тази размяна на удари, но сега се зачудих дали това беше добра идея. Трескаво обмислях какво мога да кажа, за да облегча ситуацията и да накарам напрежението между нас да изчезне. В този момент вратата на залата за семинари се отвори и вътре влезе Блейк. Погледът на Нолан се проясни на мига. Погледна настрани и това ме освободи от сковаността. С биещо допръсване сърце, успях да грабна един стол и да го разчистя настрани. Донесох една поничка, скъпи доценте, обяви Блейк победоносно зад мен. Като компенсация за миналата седмица. Какво внимание! Но въпреки всичко не съм забравил, че си предаде задачата с един ден закъснение. Знаеш какво означава това? Гласът на Нолан звучеше съвсем нормално. Със сигурност неговото сърце не биеше толкова бързо като моето. Докато Блейк стенеше, аз все още се борех с себе си. Отпуснах се на един стол и се запитах какво, по дяволите, беше това. Лицето ми гореше и ми идваше да отворя прозорец, за да се охладя. Знаеш ли, че на френски Нолан означава милост? Попита Блейк. Нолан скептично повдигна едната си вежда. Аз си мислех, че името ми е ирландско и означава благородно или известно. Но благодаря ти за просветлението, Блейк. За мен е удоволствие. Между другото, ако те е грижа за благосъстоянието ми, би могъл да бъдеш малко по-милостив. Ще си помисля. Благодаря, мастер Гейтс, каза Блейк и седна на стола до мен. Облегна ръце на облегалката и ми се усмихна. Здравей, скъпа. Какво става? Тъй като в момента се мъчех с всички сили да избегна погледа на Нолан, Блейк беше чудесното разсейване. Усмихнах му се. Нищо особено. Как мина твоята седмица? Свира мене и прокара пръсти по кестенявата си коса. Също без особени събития. Я ми кажи, нарочно ли предаваш задачите си с закъснение? Попитах го и се обърнах наляво, за да го видя по-добре. Едното крайче на устните му се повдигна. Погледна напред към Нолан, който беше седнал отново зад масата си и се беше навел над купчи на листове. Къде ще отиде забавлението, ако ти издам? Попита той. Това е ясно, да, казах аз. Усмивката му някак си беше заразителна, не ми оставаше нищо друго, освен да й отговоря, въпреки че бузите ми още горяха. Не знам само какво ти носи това. Повдигна едното си рамо. Забавление. Приключение. Лъч надежда в моята иначе доста мрачна седмица. Познавах Блейк от близо година. Бяхме приятели и знаех, че неговите седмици далеч не са мрачни. Напротив. Той играеше баскетбол в Утсхилските Орли и не можеше да се оплаче от липса на внимание. Треньорът мърмори ли ви, когато загубите първите два контролни мача? Попитах. Блейк притисна ръка към гърдите си. Право в сърцето, Евърли. Съжалявам, казах аз и се опитвах да не обръщам внимание на Нолан,
който шумолеше отпред с листовете, и да се питам какъв би бил неговият отговор на въпроса ми. Вместо това се съсредоточих върху зелените очи на Блейк и кривата му усмивка, която също беше една определена част от седмицата, както разговорите ми с Нолан. Ние загубихме със сигурност, защото досега никога не си идвала на нито един наш мач. Не съм фен на баскетбола, отвърнах. Винаги се чувствах гузно, когато лъжех приятелите си, но тази лъжа наистина болеше. Не казвай само, че си падаш по бейсбола, Евърли. Не знам дали ще понеса още един удар в сърцето. В никакъв случай. При бейсбола няма мажоретки, казах аз и се протегнах през три стола, за да взема чашата си с горещ шоколад. Отпих и със съжаление открих, че е станал хладък. Блейк отвори уста, а после я затвори. Усмивката му стана още по-широка. Не казвай само, че си била мажоретка. Замръзнах. Този ден щеше да ме довърши. По принцип никога не се издавах по този начин. Това се дължеше само на факта, че Нолан ме извади извън релси. Не е кой знае какво. За да не кажа още нещо, поех още една голяма глътка. Бих дал всичко, за да те видя как ръкомахаш. Повдигнах едната си вежда. Защото имаш странен фетиш, или защото цениш състезателния спорт също като баскетбола? Блей се усмихна. Естествено, че последното. Какво си мислиш? Грабна чашата от ръката ми и отпи от нея, като че ли шоколадът беше негов. Изобщо не можах да го спра. В този момент вратата на стаята се отвори отново. Погледнах и видях да влиза Пейдж, която измърмори някакъв поздрав. Усетих леко потръпване и като от само себе си се обърнах към Нолан. Не бях подготвена за интензивността на погледа, който ме посрещна. Той гледаше към мен и Блейк, въпреки че изражението на лицето му беше безизразно, в сивите му очи се вихреше буря. Този момент трая само секунда, когато мигна, тъмните облаци се разсеяха толкова бързо, че се запитах дали не си въобразявам. Глава 6. Съжалявам, каза келнерът и ми дари една извинителна усмивка. В момента действително имаме достатъчно персонал. Но попитай до нас. Мисля, че търсеха продавач. Добре, благодаря, казах аз, въпреки че бях минала вече оттам и не постигнах успех. Ето, това ми е автобиографията. Ако все пак ви е необходим някой, можете да си спомните за мен. Ще го направя, каза той и се отправи към кухнята, където предаде поръчката, която току-що беше взел. Напуснах ресторанта и застанах до входната врата. Извадих сгънатия лист от джоба на якето си и изтеглих молива, който беше за духото ми. С въздишка зачертах магазина. Оказа се твърде трудно да си намеря почасова работа. Първоначалният ми оптимизъм значително се беше стопил след 4 часа на празно търсене. Бях обходила над 7 магазина в центъра на града, дори в Уайсли Ес, магазин за техника, който беше винаги толкова препълнен, че бяха нужни години, докато го приведат вред. Шефът му определено несимпатичен ме отпрати, защото тък му беше назначил някакъв нов, въпреки че се ухили странно, беше къде по-любезен от шефа на предишния магазин, който дори не пожела да задържи биографията ми, а буквално я хвърли на пода, така че трябваше да я събирам от земята. Погледнах нагоре по улицата и отново въздъхнах. Бях стигнала почти до края на силите си. Като следващ бях набелязала един магазин, който тъкмо обновяваха, след това почистване, което беше затворено, и съвсем накрая. Студиото за татуировки, което Али ми беше споменала миналата събота. Направо ми идеше да се ударя по главата. Напълно бях забравила, че ми разказа за него, и дори не го бях отбелязала в списъка си. Отидох до входната врата, където с обикновен шрифт беше написано «Да се татуираме». В противовес на предходните магазини неговите прозорци бяха чисти и вътрешността беше ярко осветена. На бърза ръка изкачих двете стъпала до входа и влязох в студиото. Бях изненадана колко светло и подканващо действаше приемната. Имаше високи бели стени, на които бяха закачени снимки на татуировки или на хора, които гордо представяха такива, а подът на пръв поглед беше с истински паркет. За разлика от предишните помещения, където ходих днес, тук миришеше на чисто, малко на дърво и в същото време и на мента. На малка антична позлатена масичка имаше дозатвор с вода на краставици и портокали и до него много чаши.
Въпреки че гърлото ми беше пресъхнало и нямах нищо против една чаша с вода, се отправих веднага към рецепцията, в средата на помещението, зад която седеше млада жена, която имаше татуировки и на двете си ръце. «Здравей», каза тя и ми се усмихна любезно. Написа още нещо на компютъра си, след което стана и се обърна към мен. «Какво мога да направя за теб?» «Здравей!» Прокашлях се. «Чух, че сте отворили наскоро и искам да попитам дали търсите персонал». Тя кимна. «Имаме нужда от някого в приемната. Не е особено натоварено да води телефонни разговори, да координира записванията, да поздравява клиентите и да се грижите да се чувстват добре». Прозвуча като най-скучната задача на света, но пасваше перфектно за мен. Веднага извадих автобиографията от джоба си и я подадох. «Бих искала да се кандидатирам». Тя пое листа с усмивка, прегледа го набързо и ми го върна. «Имаш ли татуировка?» Надеждата, която имах, отново отлетя. Не исках да прозвуча несигурно, когато поклатих глава. «Не, още нямам. Но имам пирсинг». Повдигнах косата над лявото си ухо, за да покажа спиралата си. Жената се усмихна. «Супер! В кои дни ще можеш да работиш?» Попита тя. «Вторник, четвъртък и петък. В крайен случай може и в събота, но не търся нищо за съботата и неделята. Тогава обикновено ходя на гости при мама, въпреки че в момента се помъчих да не мисля за това». Тя махна с ръка. «Ще трябва да идваш само през седмицата, в събота и неделя имаме по принцип фиксирани срещи. Имаш ли време в момента? Ще извикам шефа». Кимнах. «С удоволствие». Мина през широката врата, която водеше към вътрешността на студиото. Малко по-късно се върна с един висок мъж, който беше татуиран от шията надолу. Искаше ми се по-обстойно да разгледам черните картини по кожата му за детайли, но не трябваше да бъда неучтива. Вместо това вдигнах поглед и го погледнах в лицето. Няколко заплетени кичура коса надничаха изпод черната му шапка беания и падаха върху челото му. Беше много по-млад от шефовете, които бях срещнала днес. Не можах да определя изражението на лицето му, когато ми подаде ръка и се представи. «Казвам се Зев». «Евърли», отвърнах и подадох ръката си. Той я стисна кратко и силно. «Радвам се да се запозная с теб, Евърли. Чух, че търсиш работа?» Кимнах. «Колежката ти». Погледнах я въпросително. «Кати, помогна ми тя». «Кати каза, че търсите някого за приемната. В моята практика в издателствата често ми се налагаше да координирам графици. Не вярвам, че двете дейности са сравними, но въпреки това ще се постарая възможно най-добре да продавам». «Звучи добре». Хвърли поглед на автобиографията ми и се зачете концентрирано. «Искаш ли да се пробваш?» «С удоволствие». «Най-добре другата седмица», каза Зев и погледна нагоре. «Тази седмица всичко е запълнено, а ние трябва малко да поразчистим и да се подготвим. Ела най-добре във вторник. Кати и аз ще ти покажем всичко. Ако всичко е наред, ще можем да ти направим първата татуировка», вметна Кати. «Аз». Започнах аз, след това обаче осъзнах какво беше казала току-що и замръзнах. «Моля». Зев и Кати ме погледнаха сериозно. «Не можем да сложим някого отпред, който има такива голи ръце като теб», обясни Кати. «Аз? Ами, не знам дали до другата седмица ще съм избрала подходящ мотив», казах страхливо. Изведнъж по лицето на Кати се появи усмивка. Зев само поклати глава, без дори да помръдне звезди или да покаже някаква друга емоция. «Ти ще изгониш първата ни кандидатка за работа», каза той с дълбок глас. «Искаш ли все още да работиш в приемната?» Кати изстена. «Моля те, не». «Така си и мислех», отвърна сухо той. Тя се обърна към мен. «Беше само шега, Евърли. Слава Богу! Не знаех какво щях да правя. Тъкмо бях решила вече да се откажа». «Трябваше да видиш физиономията си», каза Кати засмяно. «Добре, ще се видим другата седмица». Кимнах и подадох ръка и на двамата за довиждане. Когато излязох навън, протегнах лице към небето и въздъхнах дълбоко. Нищо, че мама все още ми беше сърдита, трябваше да приема работата, щях да й отнема поне малко от грижите. Когато вечерта се прибрах в жилището си, събрах цялата си смелост и се обадих у дома. Мама не се обади. Изпратих и съобщение, в което й разказах за работата, с надеждата да се зарадва. Питах се дали все още ми е сърдита, или има много работа.
В края на краищата трябваше да се заеме с разчистването, до ноември нямаше много време. С картонената кутия в ръка и моето любимо азиатско, което си бях взела от магазина на ъгъла, отидох до снимката, която беше закачена на стената във всекидневната ми. Беше направена на едно от състезанията, малко преди да навърша 15. Никой от приятелите ми не я беше виждал досега, защото не канех гости у дома. На снимката бяхме мама, баба и аз една до друга. Носех униформата си на мажоретка, бяло боди с логото на гимназията, тъмно-червена пола с малка цепка и прекалено голяма панделка на дългата ми тогава коса и бели и червени помпони. Баба и мама си бяха сложили пасващи на униформата ми шалове около врата и се усмихваха гордо пред камерата, притиснали бузи до моите. Замислих се колко хубаво беше да си мажоретка. За чувството като че ли летиш във въздуха, за екипния дух, за фигурите. За чувството да си важна, незаменима част от нещо. Спомних си за спукването на ставата ми. За студената светлина на неоновите лампи в болницата. Бързо отвърнах поглед. Толкова болезнено беше и в същата секунда се запитах защо, по дяволите, си мислех, че идеята да закача тази снимка в жилището си е добра. Може би защото вярвах, че съм загърбила това време. Като се замисля за реакцията ми при думите на Блейк, беше очевидно, че случаят не беше такъв. Отидох до фотоайла си и се тръщнах върху него. Гледах стария диван на баба и ми се искаше и тя да е тук. Можех само мислено да си представя как седи на него, с голяма чаша чай в ръка, докато аз си разказвах как са нещата при мен в момента. Преди винаги можех да разговарям с нея. За всичко. Сега за всичко насреща беше Нолан. А той дори не знаеше, че това, което му изпращам всяка седмица, не е измислено. Замислих се за днешния предобед, за горещия му поглед и тона в гласа му. Думите му шега ли бяха? Или си бях въобразила прескачането на искри в залата със семинари? Сякаш управлявана от дистанционно, оставих картонената кутия настрани и придърпах лаптопа си. След като се зареди, отворих почтата си. Видях малкото кръгче за актуализация. Получих имейл от Даун. Като приложение ми беше изпратила първите 100 страници от новия си роман. В почтата ми нямаше и следа от Нолан. Опитах се да не обръщам внимание на гадното чувство в стомаха си и изтеглих файла от Даун на десктопа си. Запитах се дали да започна веднага с четенето на текста, но реших да го отложа за по-късно. Имаше редица други задачи, които трябваше да изпълня, най-вече от курса по литература, който най-не обичах. Срокът за предаване беше края на седмицата, но аз твърде дълго бях отлагала, за да си позволя да я отложа отново. Придвижих курсора до съответния файл, но спрях и се загледах в иконката на Skype на десктопа си. Глождеше ме да видя дали Нолан е на линия и да проверя дали след прехвърчането на искрите между нас щеше да се държи по друг начин. Борих се няколко минути с себе си, но след като знаех, че така или иначе няма да мога да се концентрирам, преди да съм говорила с него, се предадох и стартирах програмата. Първото, което забелязах, беше зелената точка пред името на Нолан. Беше на линия. Замислих се за момент дали да му пиша, но не се реших. Отново се обърнах към задачата си за курса по литература, за да отклоня малко мислите си. Прочетох я внимателно. Ставаше въпрос за три различни книги, една автобиография, един роман под формата на писма и един роман, който беше разказан от три различни гледни точки. Трябваше да сравня всички стилове на разказване и да преценя, доколко процесите на четене се различават един от друг. Благодарна за разсейването се захванах с първия текст и взех да го разнищвам стъпка по стъпка. Отбелязвах всичко, което ми правеше впечатление при четенето, някои места трябваше да ги прочитам по два или три пъти, за да ги разбера. Понякога ми трябваше цяла вечност, за да си направя домашните, защото главата ми при някои задачи някак си блокираше и ми трябваше доста време, докато схвана за какво става въпрос. Тъкмо се бях нагласила да прочета втория текст, когато символчето на Skype подскочи. Като от само себе си включих програмата. Нога, замислих се как най-добре да напишем отзивите си на Даун. Задържах дъха си и бавно написах отговора си. Пендиро, как? Отговорът му дойде бързо. Нога, предлагам, двамата да прочетем първите глави, да си направим бележки, върху точките, които са ни направили впечатление, да обсъдим всичко още веднъж, преди да си изпращаме файла насам-натам. Така ще спестим време. Преглътнах тежко. Той се държеше напълно нормално.
Значи, само съм си въобразила за погледа му. Ако за него всичко беше нормално, трябваше ли да бъде същото и за мен? Нямах друг избор. Прочетох съобщението още веднъж и нещо ме прободе в стомаха. Докато аз винаги се радвах на имейлите му, той звучеше така, като че ли нашите дълги разговори и дискусии са били само загуби на време. Тази мисъл беше болезнена, но се опитах да се съвзема. Трябваше да прочета неговото съобщение с същата дистанция, както го беше формулирал. Пендиро, можем да го направим. Така няма да обременяваме Даун с стотици коментари. Нога, именно. Питах се, дали разговорът е приключил. Изминаха няколко минути, в които се борех с себе си. Зачетох втория текст от моята задача, но не можех да се концентрирам, защото мислено бях принолан и факта, че иска да съкрати четенето на текста и че явно не се е радвал толкова на нашите разговори, колкото аз. Освен това се замислих, дали все пак да не прочета текста на Даун. Със сигурност щеше да е по-вълнуващ от този несвършващ научен текст. Ситните букви на екрана се замъглиха пред погледа ми. Тъкмо си мислех ядосана да захвърля лаптопа си, когато иконката на Skype отново показа, че имам съобщение. Нога, всъщност имам една камара задачи, които трябва да свърша до утре, но ръкописът на Даун така ме примамва и сега не мога да направя нищо друго, освен да надникна в него. Облегнах се назад и поех дълбоко въздух. След това написах отговора си. Пендиро, била е грешка. Ако веднъж започнеш, няма повече спиране. Пендиро, аз също в момента се боря с самата себе си. Нога, действително е добър. Пендиро, престани. Нога, наистина, наистина добър. Чудесни персонажи. Чудесна история. Много вълнуващ. Пендиро, Нолан. Нога, толкова драматизъм и страдание, харесва ми. Пендиро, вината ще е твоя, ако не си предам на време домашното. Нога, по-скоро вината ще е на Даун. В крайна сметка тя е тази, която пише книга след книга. Пендиро, вярно е. Понякога се питам как смогва. Нога, мисля, че когато имаш нещо, което го правиш с страст, то тогава не го смяташ за работа. Пендиро, и ти ли го чувстваш така? Нога, да, напълно. Обичам работата си. Преглътнах мъчително, когато се замислих, че съм заобиколена само от хора, които явно винаги са знаели с какво точно искат да се занимават професионално. Стана ми тъжно. Върна се чувството от последната събота, когато си писах през нощта с Нолан и обсъждахме кавгата с мама. Беше ми толкова хубаво да споделя с него. В този момент имах чувството, че ми се предлага втори шанс. Възможност отново да му доверя нещо и в замяна да ми отвърне със същото, защото и двамата бяхме в една плоскост. Поколебах се няколко секунди. След това написах думите, които досега не бях казвала на друг човек. Пендиро, иска ми се да знам какво ще правя до края на живота си. На Нолан му трябваше една минута, докато ми отговори. Представих си, как си стои у дома и мисли над думите ми. Най-после написа отговора си. Нога, не ми ли разказа веднъж, че с майка ти искате да отворите собствена литературна агенция? Усетих как буца засяда в гърлото ми както винаги, когато стане въпрос за тази тема. Пендиро, да, така е. Ако трябва да съм честна, не съм много сигурна дали искам да се включа. Освен това нямам план Б, а това ме паникьосва. Нога, и аз в началото на 20-та си година също нямах представа какво да правя с остатъка от живота си. Това е напълно нормално. Пендиро, мислиш ли? Нога, разбира се. Нога, мога ли да те попитам нещо? Вече се досещах какъв ще е следващият му въпрос, но въпреки всичко написах следните думи. Пендиро, казвай. Нога, защо майка ти мисли, че искаш да отвориш литературна агенция заедно с нея, след като явно ти не си много съгласна? Въздъхнах и усетих как пръстите ми се разтрепериха, в същото време и стомахът ми се сви. Изведнъж като че ли се отприщи нещо. Истината потече между пръстите ми насред полето за въвеждане в чата. Пендиро, винаги съм обичала литературата. Никога не е имало съмнение, че ще последвам стъпките на мама и ще стана редактор. Толкова дълго сме ковали този план, че никога не ми е идвало на ум да отстъпя. Но колкото повече приближавам до завършването си, толкова по-блокирано се чувства всичко в мен, и аз не знам. Не мога да го обясня точно. За момент нищо не се случи с моето признание. След това Нолан започна да пише нещо, спря.
Всичко се повтори няколко мъти, преди да се появят думите върху дисплея. Нога, мисля, че разбирам какво имаш предвид. Нога, за съжаление, колкото и да се стараеш, не можеш да направиш другите хора щастливи с чиста сила на волята. И със сигурност не, ако самата страдаш от това. Гърлото ми се сви. Не разбрах как нашият разговор пое в тази посока, но се почувствах слаба и трепереща. Замислено държах пръстите ви върху клавиатурата, а след това друга моя тайна се появи в полето за въвеждане. Пендиро, но мама преживя достатъчно. Не искам да я нараня. Затворих прозорчето за чак и чак тогава успях да си поема въздух. Пръстите ми се бяха вледенили от нерви. Не можех да повярвам, че споделих това с Нолан. Символът на Скайп замига. Отново отворих прозорчето. Нога, съжалявам да чуя това. Нога, това има ли нещо общо с текстовете, които пишеш за работилницата по писане? Сърцето ми подскочи и се взрях в екрана. Не можех да му отговоря на този въпрос. Невъзможно беше да разкажа на Нолан, че в текстовете описвах преживяното в моето детство и юношество. Усилено се мъчех какво да отговоря на неговото съобщение и в крайна сметка написах това, което първо ми дойде на ум. Пендиро, може пък да съм предопределена да стана литературен агент, но да го осъзная много по-късно, кой знае. Пендиро, сега ще се опитам да прочета ръкописа и да отложа домашното си за по-късно. Благодаря, Нолан. Поех дълбоко въздух, благодарна, че ме разбра и не продължи да човърка. Това обаче не промени факта, че с въпроса си ме беше извадил от релси. Когато символът на Скайп замига отново, отворих съобщението с доза съмнение. Нога, как мислиш? Колко време ще ти е необходимо, за да прочетеш първата глава? Замислих се за момент. Пендиро, зависи. Защо? Нога, защото току-що се замислих дали да не се срещнем, за да направим заедно забележките си, след като и двамата я прочетем. Пулсът ми се ускори. Когато Нолан предложи да прегледаме нашите коментари, преди да изпратим ръкописа обратно на Даун, бях разочарована. Страхувах се, че сега ще имам по-малко възможности да говоря с него. Но това сега беше много по-добро. Нолан искаше да се срещне с мен. Той и аз. Само двамата. Извън занятията. Бавно написах отговора си. Пендиро, с удоволствие. Кога ще имаш свободно време? Нога, аз мога в петъците и вторниците. През останалите дни имам курсове и консултации. Този петък е много скоро, може би във вторник. Пендиро, тогава не мога, за съжаление, тъй като имам курс, а после имам уговорен час за пробна работа. Нога, нова работа? Пендиро, надявам се. Както установих, много е трудно да си намериш почасова работа в Уцхил. Нога, и къде ще работиш пробно? Пендиро, в новото студио за татуировки на края на главната улица. Нога, колко интересно. Имаш още един талант, за който не съм знаел досега. Усмихнах се. Пендиро, не мога нито да рисувам, нито да татуирам. Мястото е за рецепцията. Но въпреки това ми пожелай успех. Нога, не ти е нужно. Ти така или иначе ще очароваш всички. Запитах се дали знае какъв хаос предизвикаха у мен думите му. В мен всичко се обърка. Внимателно насочих разговора към нашата среща. Пендиро, мога този петък. Ще трябва да прочета текста тази нощ, но ще се справя. А ти? Нога, приемам предизвикателството. Значи, в петък. Уговорихме се за кафето в кампуса, където винаги поръчвах моето матча лате преди лекциите. След това се заехме да четем текста на Даун. Въпреки, че след това се заехме да напреднем с четенето, имах чувството, че прекарахме вечерта заедно. Сърцето ми не спря да потрепва. Дори и след като заспах.